Здравейте! Добре дошли в новия епизод на Inglourious Cunts. Не може да познаете от нула пъти за какво ще си говорим днес. С моя преситал глас, ало, Евгений Минчев, яко е бан 300 кура в PM миналата. Та, ще си говорим за Alien сагата, на всичките филми, за пришелеца. А, да адресираме. Честото ме, което се гърче, това е Джон Хърт. Така, Alien Anthology. Може така да наречем за първия, втория, третия, четвъртия филм, дори ще споменем АВ-5-та. И естествено ще си говорим и за Прометей, и за предстоящия Alien Covenant. Какво значи Covenant, Дринов? Не знам, един в сайта беше написал, или в Фейсбук, дето беше казал: според мен Covenant не значи завет, а значи не знам си какво. Довиждане, тупан. Довиждане. Без тази бонус информация да представим двамата пиещи бок бира, предполагам, и галещи своите пришълчета. Ваня Апостолов и Димитър Дирилов, нали така беше? А.К.А. Честбъстъра. Нътбъстъра. И все пак, това момче тук мисля, че сте го познае, което вече има поне 4 снесени яйца вътре в него. Това е Благой. Ще се разпуриш ли или не? Да. Да, той сам се обвърза и се пристегна почти като Дейвид Карадайн в последните живи моменти. И така започваме, наслаждайте се на този нърдски епизод за пришелеца. Кул! Започваме. Дай ми по сценарий, Благой. Аз малко ще съм... Да, мисля, че само ти са сценария. Ние знаем как да се движим. В смисъл, знаем хронологично как са филмите. Е, бати профитът. Не, в това въпроса, както виждаш, аз не мога да го говоря много. Мога да метеш е тук, е така, по едно уче. Един пришелец ме е към шотво, така е. Гагвал ме и не се чувствам добре. Така, започваме от концепция и дизайн. Откъде тръгва ксеноморфа? Принцип, Дринов е най-големия фрик тук. А, не. Обаче, ако ти не искаш пак да почваш, кажи. Никога не обичам аз да почвам, бе, човече. Той обича да свършва. Така. Добре, как се родил пришелец, може би? Помниш ли какво си върви в миналото предаване, Дринк? Какво? За Гигер, за Некрономикон, за Лъвка. За The Void. Ако ти кажеш, аз се включвам. Jesus fuck, добре. Значи... да, Гигер е човека, който измисля пришелеца дизайнерски, обаче всъщност той не е бил такав в началото. Нали, първата идея за дизайн е била различна. В крайна сметка в ръцете на Ридли Скотт, нали, попада дизайна от Некрономикон на Гигер и той казва: това е моя кричър, искам това да бъде. Всъщност интересно е, че те всички казват, че Гигер прави пришелеца, но част от произвеждането на самите пропс е и на Карло Рамбалди, който е през 70-80 е много важен, нали, FX мастър. То е нещо като италиански Стан Уинстън реално. Той прави King Kong, прави Извънземното и прочие. Заедно правят нещата, но Гигер е човека, който прави дизайна. И той прави дизайна не само на ксеноморфа, но и на инженерите, и на кораба, и въобще. Те, като всички таки иконични създания и произведения, има всякакви митове и легенди. Като сцената с душа в Психо, кой е бил измислил, кой е снимал, на кой е бил дизайна. Бъл факен шит, виждали сме картинките, първоначалните дизайни на Гигер и за Дюн. Аз измислил. Ти си, много ясно, да. Че ти си го измислил. Естествено, киното е колективно такова изкуство, след като имаш първоначалния дизайн, доста хора участват. Аз съм убеден, че и Ридли Скотт е имал коментари по това нещо. Самия Гигер не е Рудовчо, не е имал... опит въобще в изграждането на разни такива макети и мотели. Да, не има опит в киното. Той не е работил в киното, но е бил професионален индустриален дизайнер. Но след това се взел, аз между другото съм огледал в... Те не са излизали май много официално, но в YouTube може се разроите, го има как е седнал върху Space Jockey, чисто сам в някакво хале и нещо си цъцко там прави. И башка си човека, скъсо се естествено. Всичките декори са по негов дизайн. Със сигурност има някакво мекотяване на тази идея, защото неговия, нали, постмодерен сюрреализъм, който вкара много фруидиски, нали, елементи в дизайна, е бил смекчен в крайна сметка. Даже фейсхъгър, даже също не фейсхъгър, ами яйцата са били почти като вагини. Да, така че са били с една цепка. И да, реално тези неща са леко туширани, но това не поменя факта, че има страшно много сексуален подтекст. Доста, в визията. Главата на пришелеца все още си е така фалическа. В формата на фалос. Естествено, много от рисунките на Гир, като ги видиш, са... Добре, Дан О'Банан, той не е ли... Биомеханичен сек. Той не е ли свързан с модела?
Дан О'Банън. Дан О'Банън, аз не съм запознат да имам някакъв импут върху начина, по който изглежда пришелеца. Така е. Той, между другото, Дан О'Банън има филмче, което е силно вдъхновено от Лавкрафт. Ние не го споменахме в предното. Има, да. В предното ни. Винаги забравяме някакво неща. Нищо може да го споменеш сега. Това, защото аз не си бях отбелязал на листче. Ще го монтираме. Там също е много голям спор. Кое е филмчето? Моля? Кое е филмчето на Дан О'Банън, което не сме споменали? Имам го е тук записано. Добре. Ти помниш ме. Аматьор. Не ли Резерекшена и нещо от този сорт беше? Това няма значение, отклоняваме, това не е по темата, но със сигурност има елементи на космически ужас в пришелец. Със сигурност 100%, да. Са включат тия момент. Той и там за измисленето, кой е написал сценария, кой е измислил идеята, Дан О'Банън, Роман Шосет, спорът, после те имат много сериозен проблем с Уолтър Хил. Това са някакви такива, както казах преди малко, легендите за създаването, но със сигурност Дан О'Банън има огромна заслуга за съществуването на филма. Неговия сценарий се променя, нали, ремейк, знаем, от една част. От друга е такъв филм за бомбардировач, който е преправен. Абе, вижте, микс. Но от, ти беше казал, когато говорихме за Терминатора там в непълно кое предаване, че всъщност това е един от тия моменти, в които звездите се подреждат правилно и се получава някакъв ултимативен филм, защото имаме сценария... Къде по-случайност, къде с... Да, имаме абсолютното уникалната режисура на Скот, но и разбира се визията, която е абсолютно неподражаема, всъщност тя последствие се превръща в копи-пейст. Нали? Даже в някакви непретенциозни филми, като Деня на независимостта, имаш копирана на биомеханиката на Гигер с извънземните. Така че това е нещо, което наистина е някаква културна парадигма за 70-те. Може би Влади е съгласен с нас, а може би... Да, разбира се, даже ми стана интересно по колко интересен и внушителен начин всъщност се пресичат визиите на Гигер, който е известен им с тази биомеханично-сексуална естетика, и Дан О'Банън, който през цялото време, поне така казва след излизане на филма, че си е представил филма като така сексуална алегория. Обаче, за разлика от класическия стереотип, в който крехкото момиче е оплашено от чудовища и заплахи с мъжки пол, този път всъщност жертвите на сексуален терор са мъже. И една от основните идеи всъщност на пришелеца е да се внуши страха от първо от естествено болест, паразитизъм, второ от изнасилване, и то страха на мъжа от изнасилване, страха на мъжа от бременността, страха на мъжа от женската сексуалност. И по наистина изключителен начин тази идея на Дан О'Банън, ако е била особено преди предварително добре структурирано оформена, се е вързала именно с естетиката на Гигер. И може би Ридли Скот е бил човека, който все пак той избрал рисунките и скиците на Гигер. Другото интересно нещо е, че за мен е чудовищен плюс е, че именно неопитният в киното Гигер прави дизайна на пришелеца в четирите му стадии на такъв житейски цикъл. От яйце до голям пришелец, през фейзи хъгър и малкото чудовище, излязло от гръдния кош на Джон Хърт, може би в една от най-иконичните сцени в историята на хорор киното. И според мен е тази външна перспектива, външна естетика, външна за киното естетика на Гигер обогатява света на пришелец по един изключителен начин. И според мен е импута, да се каже на модерен интернет български, на Гигер е неоценим, неоценим в митологията и естетическата вселена на пришелец. На всеки един импута във филма е точното място. Не съм сигурен дали филма би работил, ако липсва един от тези елементи. Със сигурност най-добре работи заради Гигер, според мен. Мисля, че на Гигер... Бих писал кредит на Гигер толкова, колкото и на Ридли Скот за първи пришелец, което е огромна... Съгласен. Според мен е заслуга. Защото режисурата е фундаментална за този филм. Мисля, че те двамата са... И след това естествено сигурен. Понеже доста често, като излезе филма и след това се появяват разни смисли, които не са... Постфактум са открити. Точно така. Мисля, че това с изнасилването на мъжете е точно на място, защото все пак да не забравяме, че и последният оцелял е жена, което не е било. Филмът има много силен и феминистски елемент, колкото и вече тая дума да ми е... Готино феминистски обаче. Да ми е горчива, но готино феминистки елемент. Той се появи в тая епоха, в която това все още е релевантно. Не забравяме, че през цялото време на филма Сигурни Уивър, респективно Рипли, е подложена на сексизъм. Системен сексизъм от всички. И в крайна сметка тя е единствената, която през целия филм от самото начало до края е гласа на разума и е гласа и на куража също така.
тя запазва самообладание там, където мъжете рухват. И това е нещо интересно, което някъде ще го има във втората част, но само в началото, там ще говорим после, но при пришелеца се вижда супер ясно, ненатрапчиво е. Смятам, както каза и Влади, недопустимо е, в никакъв случай не дразни. Даже смятам, че е добро послание и се връзва с тази сексуална символика, която е, нали, очевидна. И като казваме за сексуална символика и Рипли, гащичките на финала са едни от най-великите костюми в историята на киното. Да, да, да. Много там силно впечатление ми направи там се вижда... Какво се вижда? Не, им преди толкова са ниски, че... Да, да, бе, да, бе, да. Умислено е. Да, да. Естествено. Друго, което е, Влади каза, че тук имаш, нали, все пак поругаване на мъжкото тяло, всъщност, чрез сексуална, нали, в случай орална пенетрация. Но не забравяме, че пришелец е сляп. Той не дискриминира. За него няма значение дали си мъж или жена. В крайна сметка, не повече мъже умират, защото екипажа е повече от мъже. Но, той, е... но той наистина опитва всички полове. Мислиш ли, че полове? Един виш биологичен... Виша биологична единица, да я наречем виша, има нужда от очи, за да прецени кой би бил най-добрия, какъв обект би бил най-добрия съхранител. Той не само не подбира полове, ами и видове. Има, напротив, може по друг начин да са, осезанието е различно. Да, не искам да кажа, че липсата на очи точно това го прави ужасява, защото той няма никакво значение къде си, кой си и какво си. Да, бе, естествено, който там се е навернат както каза андроида, аз перфектния организъм. Перфектен да, е. Перфектни организъм и другото, което е да не забравяме, че това е също филм, в който много силно ескалира идеята за корпорацията като злодей, защото злодей не е точно пришелеца. Пришелеца се превръща в злодей, защото корпорацията му позволява да го направи. Каза андроида Аш, Аш и загаде много. Аш ще загаде и разбира се... Много спойлери, много да, спойлери. Да, стига с тия, да, моля те. Каде много. И тя чай, че избрах нещо още, така и забрах. Злата корпорация. Злата корпорация след реклама. За Уейланд Ютани ще говорим. Уейланд Ютани. За Уейланд Ютани ще говорим след рекламата на Уейланд Ютани. Казахме за това, че има корпорация злодей, но и друго интересно нещо. Ученият във филма, всъщност до такава степен е преекспонирана идеята за механизирания, нали, меркантилен, рационален човек. Той е буквално робот, което е също много интересно, много интересно, нали, така посока творческа, тъй като учения в фантастиката още от 50-те години, нали, много важен елемент и той е много важен и почти архетипен. Нали, луди учен си е. Да. Но това е едното. Другото е, че в рамките на рекламната пауза ни се скараха, че не сме достатъчно подробни относно ориджина на пришелеца и това, че... Кой е Дан О'Банан? Кой е Дан О'Банан и това, че имаш един филм като Dark Star, който е нещо като научно-фантастичния Bad Taste, да кажем. Нали? Толкова ефтин, ужасно креативен филм, правен през 70-те години на Джон Карпентер, реално дебютния му филм. Тоест имаше една естествена еволюция на много теми и на идеи, на много творчески, нали, такива мотиви. И не мога да говоря много за самия Дан О'Банан, защото не съм толкова квалифициран, колкото е Mad Max, Огги Павлов, разбира се. Но ако някой мога да добави нещо по темата, би било интересно, Дринов. Само преди да се включат, ако прекалено много си играете с играчките, ще ви ги вземем, защото... Ние сме някакви баси момчета. Заплесвате се и много така да. Приятничко си намесвате всяко едно пръщ. Както казах, нещо да влизам не подробно. Това е блатото, от което няма излизане. Логи, което иска да кажа, че той е интродюснал Гигър, който е работил по Дюм по това време на Ходоровски, който знаеме не става скиците му. Част от скиците за Дюн, между другото, после намериха така място в Прометей. Това са едни тривия, която аз смятам, че няма нужда да пълним цялото предаване, защото мога да кажем по-интересни неща. Като говорихме за това, че патриархатът е наказан със смърт, реално сексизмът е наказан със смърт в този филм, в никакъв случай обаче не смятам филма за профеминистки от чисто идеологическа гледна точка. Това е просто много готино отразяване на тази епоха от 70-те и смятам, че много добре работи драматургично за образа на Рипли, която между другото във всеки следващ филм, нали, израства ужасяващо много. Тя във всеки следващ филм е същия герой, минаващ се повече и повече през това посттравматичен, нали, синдром, през който е развитие е огромно. Да. И в трите основни, но и за следващите. Знаеш, кое е дразнещо това, което ние спориме, че този филм, ако излезе сега и имаме главен герой жена, ще има коментари от този тип. Да, ама този филм, ако излезе сега, ще бъде направен от тия специални снежинки, ляво-либерални кретени, като Джо Суеден и Пол Фик, тия нищожества, които няма да направят шедьовър на Ридли Скотт и Гигер, ще направят някаква жалка помия ала Ghostbusters. Така че да, това е третата вълна на феминизма, която е токсична и гнусна. Прометей,
ти предлага такива, такива образи в Роми Терминатор. Ама там, там запазва традицията. Не, по-рафинирано е, там запазва традицията на прачани. Това са е некоректно и от това страна. Дали е запазване? Ама не ти се набива в очите по този начин, по който Ghostbusters приема любите. Първо, сега не може да съществува филм, в който 40 минути няма, го няма пришелеца, разбираш, той така пише. И едно бавно. Сега си трябва да се разходи някой по стената на първите две минути, за да се хареса на... Абе, структурата на първия пришелец е... Смазваш филми. Не съм съгласен. И вече никой не прави така, такива не, не може. Не съм съгласен структурата с това, на, че... Структурата на първия пришелец е реликва. Това е... Не съм съгласен с това, че ми умръзне, че трябва да ми го покажеш. Да, много филми започват с бомбастично начало. А ти си ли играеш сега? Какво имам предвид, че младата аудитория ще иска да се разтепи? Не бе, Дина, не бе човек, филма се казва Кинг Конг, колко време, колко се показа Кинг Конг в началото? Точно така, Кинг Конг търпя доста критики за това, че се появява чак толкова късно. Чак? И след това, като се появява, е едно мазало, което компенсира един час кука. И то е едно хем нищо, хем нещо. Да, той се появява в възможно най-епичния момент от филма, дето коментирахме. Да, но това не е лошо да билдваш. Говорихме си за това, че тази структура на пришелеца до някъде може да си пробие път в днешно време, но много до някъде и Годзила беше удобно нещо. Да, защото Годзила все пак... Ние за това го харесваме. Ми ние за това го харесваме, да. Но там го има това, но наистина е обрано. Между въпреки еретичния момент в сравнението на шедьовър като пришелеца и decent flick като Годзила. Със сигурност не мога да ги сравняваме като качество, но мога да сравня до някъде модела. Ти каза, че Joss Whedon sucks, между другото да припомня, че един от най-малко любимите ми пришелци е на Joss Whedon. Най-лоши сценарий в вселената на пришелеца е дело на... Но ще стигнем до там. АВП, коя част? Не, Resurrection. А, за Resurrection? Да, той е сценарист на четвъртата част. Добре. Един въпрос. Религиозната тема, която присъства в... Ти сега ще скочиш третия филм. Всички. Тук има ли в първия намира? В първия дали има религиозна тема? Не е толкова явно. В смисъл, при третия той е религиозен филм, както го погледам, но първи не мисля, че при другите го има. До някъде може би в... Във втория си сигурно. За всеки има... Не, втория не. Втория е Виетнам, в смисъл от до. Ама... Не знам. Не... Ако нещо имаш предвид, кажи просто. Не. Просто си пускаш бомбите. Проверявам ви. Младия Хисус. Не, първия се откорява именно с тази интимна естетика, освен бавното изграждане на съспенс, което наистина според мен е умиращо изкуство в киното, умираш занаят. Имаш наистина от една страна страхотна клаустрофобия, която е има опит в следващите филми да бъде пресъздадена или да бъде интерпретирана по някакъв начин, но не със същия ефект. Клаустрофобията на първия пришелец е a sight to be seen, отново казано на модерен български. И въобще във филма е създаден много интимна атмосфера. Интимна като пространствено и интимно като в сексуален план. Аз нещо, което винаги съм обичал в Пришелеца, един филм, който е така вдъхновение, което не споменахме, Star Wars, by the way, който така първо интродюсва в големи мащаби, защото всеки път си говорим, че никой не е измислил нищо, Youth Future. Фантастиките по това време, Star Trek, които всички са чистички, лъскавички, прекрасно. Star Wars популяризира това, че бъдещето, което виждаме, е живяно в него. Всичко е захабено и в Пришелеца това е изведено до най-големите си висоти, така според мене. Те така му казват и на филма Truckers in Space. Рили Скот иска да фане тая мърсотия, тия гадните хора, това са миньори, това е миньорски кораб. Вътре всичко е... Ръждиво, кабели, неща, да, смисъл. Капат много... води, няма нищо, пуска си Стар Трек и всичко е така. Точно като офис. Точно като това, което трябва да бъдеш, те не се пак са миньорска мисия. Кацането на планетата не е просто да ходиш да кацнеш, ами създава... Се повреждат, смисъл. Да. Те естествено лъжат. Колко време ще ти трябва да го правим? Два часа. 4 hours. 15-17. Това, което казваш, е добра препратка и към самите персонажи, защото този филм има уникален каст от до. И особено някои от героите изпъкват толкова естествено. Те са такива актьори, by the way, всичките. Но в смисъл Брети Паркър, Хари Дин Стентън и Яфет Кото са просто огромни. Всички от този екип са
сериозни актьори, дори Вероника Картрайт. Тя има едно-две филмчета, които също даже, да, тя между другото играе в ремейка на Invasion of the Body Snatchers, да, който е пак в този жанр малко и много, нали, смесва science fiction с хорор. Другото, което и Влади каза за тази естетика и на интимност и на клаустрофобичност, която после много е копирана, защото това е един вид готически science fiction хорор. Може да видим и в не толкова качествени филми, но може да видим и в неща като Sunshine, който за мен е Alien филм до голяма степен като атмосфера. Mm-hmm. И не е никакво още. На Дани Бойл, аз също много харесвам него, чак и преди лайф. Sunshine е страхотен, да. Sunshine много ме кефи и всъщност ме кефи поради тази причина, че толкова много прилича на пришелеца. Не защото е пришелеца, а защото всъщност лайва духа. Да, духа, освен клаустрофобията, не усещаш, че си уж си в спейса, където се предполага, че е необятно и е необятно. Тоя кораб и самото присъствие по-скоро на малкото хора, които са колко са? 7 човека? 8? Една шепа хора са и това допълнително дава възможност да се изградат още по-добри образи, да разбереш взаимоотношенията, кой колко скапане, какъв, нали, бекграунд има и за какво се бори всъщност в цялата ситуация. Плюс, нали, когато започва пришелеца one by one да ги консумира, просто е така, предполагам, чисто природно. Да. Всичко това е много яко. Нещо, което ужасно много мразя в Прометей, примерно, или в и да не забравяме масовка. Най-очевидната, очеизвадна метафора, че целият този ужас се случва в търбуха на майката, защото компютъра се казваше майка, което също е доста готино. Да, това беше готино, малко хаос. Което беше много, много нефелно опитано за някакъв вътрешен метакоментар спрямо франчайза в четвърта част, където компютър беше бащата, но по никакъв начин не беше изведено драматургично това. Не, сценария на четвърта част е катастрофа. Не, ще стигнем до това. Иначе аз само една малка скоба да дринката направи доста противоречив коментар срещу тривията, но аз все пак да вмъкна да имплантирам един писа в тривия. Отново свръщаме, може би, към най-иконичната, особено в масовото колективно съзнание, сцена на чест бъстинга. Появата на пришелеца от гръдния кош на Джон Хърт. Всъщност тогава, ако се вярва на официалните свидетелства от снимачната площадка, хората знае ли какво се случва? Знае ли се, че ще има подобна сцена по сценарий? Не се знае ли, че всичко наоколо ще бъде покрито в разпръсната кръв на Джон Хърт? И Ридли Скотт и неговия екип са искали това да бъде изненада за актьорите и да ловят автентичната реакция на хората. Не са знали изобщо, че има кръв. Не са знали, не само за кръв. Легендата е, че писъка на Вероника Картрайт е истински. Да. Bullshit on that. Да, също не съм сигурен. Но, окей, го приемам. В смисъл, не е вярно с те. И като я... Какво значи не е вярно? Защо да не е вярно? Някои режисьори това го правят. Да, бе, правят. Не, бе, това е много Кубрикова така... Примерно Роман Полански така е направил с Стаси Кински. Аз не го вярвам. Той и други неща е правил и не е казвал там. Да. Обясни се. Не, бе, понеже Оги казва, че Джон Хърт е главният герой, то умира. Всички знаем, че това така най-шоковият момент в историята. Не просто не е главният герой, а голямата звезда в подкаста. Най-известното лице. Загива в средата на филм. Не средата, окей. Целият филм така доста заимства от Хичкок. Изграждането на съспенса и на напрежението. Това е хичкоковски филм. Клаустрофобията, абсолютно хичкоковски. И естествено не показването на основната заплаха. На акулата. Нещо, което точно тя така, нещо, което и Спилбърг прави в Челюсти. Много е важно, за секунди го виждаме пришелеца, затова е страшно, само моменти тук там. Нещо, което много хора се опитват да правят в днешно време, но не се получава, сега изглежда фалшиво. В Годзила се получи fuck you, Оги, всеки път ще се кажа. Да, в Годзила се спромен се получи. В Годзила се получи, за мен работи, но Годзила са други това проблемите е просто там. Илюстрация на този момент, как работи в съвършен вариант. И разбира се, изплуването на звездата, т.е. Сигурни Уивер в началото е почти незабележима. Те са казали, какво е тая, и изведнъж тя да, се превръща. Да, защото паря там, дето, пуснете го, не, няма да го пускаме, той може да е заради. Тя преди това има една роля в Ани Хол, която ролята е мигни и ще изпуснеш. И просто... Абе, добре. Това и отваря вратата към цялата кариера, която завършва с Ghostbusters. Да. Две. Две. Кипър. Ху! Аз мисля да преминем към Aliens. Факен е. 1986 година, когато режисьора на Пирания 2, Джеймс Камерън, по-известен още като създателя на Терминаторът, сценарист и режисьор Джеймс Камерън, създава филма, който за Влади може да е една стъпка под пришелеца, но за мен е 11 от 10,
Но да, това е естествено по кифобалната система. И за мен е 11 по кифобалната. Да, безспорно е зловещо як филм и да, липсват му всички ония култови неща, които превръщат пришелеца в шедьовър. Но е той има други култови. Това е да, яко, но да, точно така, за да не го копира и да създаде нещо ново, да, което е безспорно. Вижда се, има... че това е проект, който той си го е взел прямо при сърце. В смисъл, това не е продължение, което експлоатира някакъв успешен филм, а е продължение, което изцяло разгръща митологията. Направи пинки. И най-важното нещо, хваща Рипли и я развива логично в посока, която през цялото време на действието на Пришелец 2 тя резонира с това, което се случва, защото темата за майката вече тук е изведена на първо място. Yep. И аз между искам да коментирам филма именно в контекста на режисьорската версия, защото тя малко повече дава по отношение на майката, защото тя не е майка в екраната версия. Да. Тя се превръща в сурогатна майка на Нют, разбира се, в последствие и се бори срещу другата майка, която пък пази нейния офспринг. И това противопоставяне е супер интересно, много различна тема от темата в първата част и разбира се темата за Виетнам присъства, тъй като това са и 80-те години, когато ние вече сме си говорили, нещата са малко така по-удохотворени, с по-приповдигна дух, сега вече идваме да победим, нали? Но с този посттравматичен синдром, който има тя, защото тя реално е ветеран всъщност. Тя има дълбоки психични проблеми през първата там първи половин част на филма, които почва да ги лекува реално, връщайки се на бойното поле. Защото тя се връща там, за да ги изстрели. Особено като види... Това е мотивацията. Хендриксен, как му тече бяла кръв от ръка. Да, тя наистина е много тя е невротик през първата половина на филма. Обаче през втората се превръща в Джон Рамбо. Който между само да кажем, че Джеймс Кемерън, нали, сценарист на Рамбо 2, който там се връща пък във Виетнам. И това за мен е нещо, за което работи филма. Разбира се, ксеноморфите, кралицата, всички тия неща, които са много добре развити. Развитието на Уейланд Ютани, където за първ път виждаме името, чуваме името както е трябва, и е позиционирано с логото, с слогана, който е ужасно ироничен слоган. Правим по-добри светове, да. Да, наистина. И ужасно ме кефи и интрото, което някои хора смятат, че справа е бомахнато. Аз про мен е интересно, че го има с родителите на Нют. От Expanded Cut. И виждаме всъщност Дерелик Шипа, който ти е на Гигер. Страхотно, да, има и там. И позовете към сиянието с мълченцето, което казват. Да, за това със сиянието е супер. А това е филм, който е абсолютно 100% кинематографичен. Да, разбира се, че е комерциален филм. Той не, че първият не е реално, просто има формата на малко по-арт филм. Тук нямаш, че е много по-мащабен. Тук нямаш това. Тук ти наистина имаш самоцелен мащаб, обаче нито темата за милитаризма не е направена по този пощен начин, отиваме и ги избиваме и сме супер. Напротив, те ме бават майката буквално. В началото е интересно, че всичките военни всъщност персонажи са представени като тези клиширани стереотипи. Но са много яки. Обаче тези, които оцеляват, защото има една масовка, която измира в началото, тия, които оцеляват, успяват много заслужено да устояват своето екранно време. И да, това важи, нали, дори за този Гъс Горман, който е абсолютно некомпетентен лидер. И който накрая дори той се реабилитира по някакъв начин. Има персонаж в него, нали, не е просто някакъв ваден. Саможертички имаш. За мен това е проблема в четворката, че там всички са ваденки като персонажи. Аз се си препращам към нея. Свен Рон Перлман. Особено той. Копле... Добре, съжалявам, само една скоба. Рон Перлман, персонажа в Resurrection е, не знам, много по-интересен и нюансиран от Бил Пакстън. Съжалявам, Бил. Онът ден гледах филма. Бил Пакстън сам по себе си е толкова стереотип, джакхед, картона на изрез, карикатура. Бил Пакстън... Виж... Аз обожавам Бил Пакстън, но персонажа е... Бил Пакстън в Aliens е съвсем съзнателен селендур от Америка, който отива да убива... Не, за мен е текст. Докато... Не, за мен е карикатура. Рон Перлман за мен беше over the top и беше точно това карикатура. За мен е обратно. Но той не ми беше най-любими. Аз много по-че харесвам Васкес. Беше, той беше. И много харесвам Горман, защото Горман е леке. Васкес и е убедително направен по този начин. От милитари частта Васкес, плюс не му помня името, така ти бяха... Те бяха бъдите, бяха да. Бъдите. Те двамата със сигурност ги поставям най-високо от целия този милитари екип. Естествено Хикс. Няма да го... Хикс е готин, не е Хикс. Той беше nice guy, good guy, който се открояваше от тях. Той не беше идиота. Беше добре представен. Добре представен беше Той е героя, бе. Майкъл Бин. Той е героична патрица на Рипли. Който си спеше такова. Да.
Somebody wake up kicks. Готино беше представянето на Бишеп, защото Бишеп през цялото време, ако не знаеш, нали, ти си чуеш до последно дали той ще пълне аш или няма пълне аш. В крайна сметка, нали, очевидно е пич, обаче имаше 2-3 сцени, които почти се създаде съспенс с него и ти си кажеш, копале, той е верно, ще кажа пак гадно. Не, аз бях уверен. Значи, по начина, по който го адресирах. Не, защото съм гледал като малък това, естествено, даже бяха буквално в рамките на 4-5 дни отстояние един от друг. Тук е спомен, по първа програма имаха маратон за пришълците. Беше супер добро. Има някакви хубави моменти. Точно преди да започне Resurrection, да го пуснат по кината. Та, в момент, в който играеше на... Какво му се викаше на това? С ножа. Некво нацистко беше. Деца порязани, нали, викам, това е той, естествено, че няма. Имаш една цена, която недвусмислено подсказва, че той може да бъде изводе. И това беше цената, в която той правеше аутопсия на фейсхъгъра и мина някакъв от войниците и му каза, искаш нещо, и той го изгледа супер втренчено, обърна се и прожива гледа в микроскопа и каза, it's magnificent, което беше 100% препратка към Аш. Ясно е, че е нарочно. Абе, много ясно, и камера се интересува от тази тема, и ако някой каже, че не е мислено, че първи е бил злодея, то не е, значи не е гледа. Да, си, много е тука, важно това. Тук вече е изведен на по-преден план човешкият червей, нали? Този, ето, Пол Райзър го играеш, как се казваше героя. Аз тук му ще я кажа, Лакея на Лейла Нютани. Лакея на Лейла Нютани. Един от най-интересните персонажи. Който беше, между другото, той беше, нали, злодея на филма, корпоративния Бърк. Корпоративното леке, който, между другото, много напомнише Джовани Ребизи от Аватар на него. Той беше почти същия герой. Ема това по-корпоративен. Джовани Ребизи не беше толкова... Ясно. Въпросът е, че същия модел, абсолютно същия модел. Но при Бърк беше, наистина го мразиш органически. И той беше абсолютно безкрупулен. Не знаеш кое ма дразни? Единственото нещо, което ма дразни в двойката е прическата на Елан Рипли. 80-тарска класика. Да, копеле, так, кадравичка подстригана късо коса. Те реално, като я намериха ли беше с такава прическа или после оформиха в медицинската академия? Не, мисля, че това много ме дразни, просто не ме кив. Защото в първата част ми е секси, не е само заради то Сигърни Уивър. Ема няма, тя във втората част идеята и не е да секси, тя става на Шварцнегер на финала на филма. Окей, пак въпросът е, че може да излъчва някакъв секс апил. Нали има такива познави, нали, не говорим за Мишел Родригес, тъпоти. Може да е хем БДС, хем да стане Рамбо да държи под една тенисница хлопец. Просто изглежда... Еротичната естетика е проблем на камера, не винаги е била. Камера не го бива в създаване на сексуално напрежение. Що в истински лъжи е готино? Джейми Ли Къртис, Джейми Ли Къртис е пример за това как тя не е типичния еротичен модел. Защо не снима такива филми? Това ти казвам, точно ти много добре го каза. Това е единствения момент, в който камера наистина се доближава. В Титаник може да кажем, че има някакъв такъв момент. Също има малко, да. И между там е много добре за по-жанър, защото е мелодрама филм. И там работи файн. А при Кемерън в истински лъжи работи, защото той е гавра с целия жанър и системно прием и затова се получи явно готино. Но наистина Кемерън и секса нещо много не се разбира. Да, просто не е неговото. Това е малка забележка, естествено. Това са просто... Само виж Сара Конър какъв е мъж във втория Терминатор. Той фетишизира мъжките тела повече, отколкото женската сексуалност в кариерата. И той може затова на 5 брака или там колкото. Абе, човек има проблеми. Но, не, за мен е, за мен е... От всичко, което казах, е Джеймс Камерън. Има проблеми, сериозно. Да, прави филм за някакви сини хора. Колко години е бил Джеймс Камерън, като прави този филм? Супер млад е бил, не знам, 30... Ще кажа малък. Между другото, той е бил... Ваш набор. Аз, доколкото знам... Ще извадиш от котове, ме. Да, извинявам се. Ще пишелеца да не писва сценария на пишелеца и те го чакат да заснеме Терминатор. Той е заецът, те иска да го изчакат. И между другото... Гейл Анхарт малко е помогнала, която... Чакай сега, Терминатор 84-та година, те какво си го изчаквали? Смисъл, на база на какво са го харесали толкова много? На Пирани 2. На базата на двата му сценария. Аз това... Не, той вече имаш и Рамбо 2, там вече... Рамбо 2 е 86-та и той е. Той ги написал, харесва ли, аз ти казвам, жена му е продуцент. Казва, окей. Катрин Бигелова ли? Не. Не. Добре, добре. Ама не, знаеш ли кое е друго интересно? Аз съм гледал доста кадри за по време на снимачния период. Той е бил, още тогава е бил изключителен контрол фрик. И даже той уволнява двама души. Той уволнява оператора си и главния си актьор. И даже заплашва целия екип, те си филма в Англия, и англичаните искат да правят обедни почивки, да пият чай, той казал... Махаме се от вас, няма ще снима някъде друга. Бил е някакъв тотален фрик още тогава и даже съм виждал как, нали, как третира своите техничари, които се опитват да направят фейсхъгър да работи. Той просто им казва, фърли му, казва, върни се, когато работи, не ми идвай тук с някакви недовършени неща. Той още тогава го имал това при него и си личи, защото филма имаш огромен мащаб, но всичко е под контрол. Всеки момент е със страхотен детайл. И за разлика от Прометей, където пулсовете на всички от екипа, нали, с еднаква честота и буквално едно и също виждаш,
Там един по един, като почват да капат марините, изглежда много по-яко, с различни визу. Пипнати детайла там. Не, целият филм е изключително добре направен. Ние говорихме за това колко се усеща интериора в първи пришелец. Тук също го има това, разбира се, в пространството. Аз това викам вещественост, не знам. Просто е такова. Наричи си го и да, има още един добър, много добър любим момент на мен, когато се отбраняват с последните му останали муниции. Там се с двете картечници, които пазят различни коридори. С каунтъра и така. Аз мисля, че сме го дискутирали, сме го в някакво друго предаване. Това също е добавена цена. Какво, но това е ебати якото. Усещаш, че нали, чуваш ги как идват, как им намалят муниците и как все по-дум стават. Мисля, това е нещо, което да, Кемерон може да направи. Това, което Макеви също, че той много добре връзва първи и втория чисто като сторилайн, защото дори самата идея, че Елън Рипли е човек, който не взимат на сериозно от началото, както беше и в първи, това беше. И още заето иска да натопът, че унищожава. Именно, в първата една трета на филма те отнемат лиценза, те кажат, ти очевидно си някаква пача, която нещо се объркала. И когато те отидат, се връщат на планетата, войните отново са изключително. Не само войните, всички там около нея са много пренебрежителни към нея. Обаче много по-бързо се умяват да я послушат. И затова малко повече хора оцеляват в края, може би. Но отново имаш лек фин сексистски елемент в началото. Да, имаше тези, като държеше реч. Бишъп. Пред тях и те бяха. И тя им каза, пичове. Не, но бедно тия същества оттрепа. Всъщност момента, в който правилният момент за персонажа и за това да бъде възприет с респект от останалите, беше когато тя спаси мисията, нали? Когато тя фана колата и отиде и ги спаси. Да. Когато Горман се насра реално. Да. Така че това беше момент, който от тук насетне вече нямаш този модел повтарянето на първи, вече започва израстването на нея като войн, защото тя от тогава вече почва да се. Той после учи да стрели и прочие. Нещо за майчин инстинкт, за тая тема, добре. Нещо някой да кажа нещо. Не. Майчин инстинкт? То ние казахме, не. Ето, какво повече да въртим по майчин инстинкт? Не, готино ти каза за майката. Може би да. Другото... Не, все пак имаш кралицата във втори филм. Да, кралицата, да. Двете майки се, това е битката на двете майки всъщност. Get away from her. Сега друг е въпросът, дали трябва да кажем, че едната майка добра, другата зла, при своите всяка брани своето. То няма добро. Именно, именно, да. Тук отново Уейланд Ютани е всъщност злодея. Всеки се бори за оцеляването. Mm-hmm, mm-hmm. Да бе, това му е, това по този начин се репродюсва създанието. Какво правят, че някакви оптични тани са ролили в гнездото, да го наречем, където са били яйцата. Какъв е проблем? Така е, така. Друг голям плюс на филма, огромен плюс на филма, това е, че това е един от първите филми, в които имаш максималното разгръщане на таланта на Стан Уинстън, който прави майката. Той прави не само нали, като аниматроника и като там хидравлики и всяки там технични неща, но той се занимава и дизайна, разбира се, заедно с Кемерън прави дизайна. Горе-долу по това време той прави дизайн и за Хищника, което е интересно, защото те после ще се срещнат в едни много тъпи филми. Но Уинстън е един от гените на филма. Както в първи имахме Гигер като концепция, тук имаме повече Уинстън като изпълнение. Защото каквото си говорим, Уинстън е много по-голям от Карло Рамбалди. Сори, ако някой тук нали, е фен на италианците, да не се чувства обиден. Уинстън е огромен. Да. Това, което остава като легаси. Те след Терминатора, там са се надушили. Да, те се надушат на първият Терминатор, макар че Уинстън вече има успех и някакъв опит и покрай нещото на Карпентър, където той участва до някъде. Там, разбира се, основно ефектите са на Роб Ботин, но Уинстън помага до някъде на продукцията. Да. Той самия Камерън идва от такава дизайн по-пристеп и Роджер Корман. И да ти кажеш, нали, понеже го спомена пришелеца, и аз малко тривия, не имам и хищника, и аз да кажа леко тривия. В, нали, легендата е, че там Стан Уинстън не може да измисли устата как точно да бачка в един самолет. Не, и, не, че, не, това е за мандибулата имаш пред. Да? Да. Че по идея на камера. Точно така. Или мандибула. Еми нямам. Мандибула се е там. Мандибула. Добре. Но наистина е по идея на камера. О, това е всъщност. Как беше хищник? Това никой не го спомена в началото, но едно от най-яките неща в целия модел на пришелеца на Ксеноморфа е второто му че не е копере. Това е без... Нали, ти пенис. Го виждаш, че е ужасно. Което отново идва с сексуални символи. Да, да ти е бе майката и следващия момент. Това е тази смъртоносна пенетрация. Точкувате. Много е хубаво. Да, и обикновено се ли главата. Да. Еми, пада си по кръщата. Още в първия филм. Клёпа мозък. Сакър пънч. Да не забравяме, че все пак самия ксеноморф е животно с изключителни инстинкти. И то е логично да цели глас, защото това е най-уязвимото място на повечето организми. Инстинкти плюс такива... Защитни механизми. Защитни механизми, това като... Есид по блът. И екзоскелета, разбира се, но основно киселината. Е, това е баси яко. И това е супер развито в пришелците. И не някакво мряла киселина такова, да си чисто нещо, бронзовия медал. Това беше от някакъв момент. Сменя с жанра и развива...
прекрасните митологията неща. Е много добре развива. Освен това имаш там стрелян тупор, нали, туплиска кисина, да, което там е готино. Имаше много яки моменти. Точно това развиване е... Не като в Walking Dead, брат, че дето уж бяха леко вредни зомбитата и флеша и кръвта, а тия почна да се мажат с тия горове и такова се губи, нали. Много инфекция. Добре, бе, чакайте сега. Само аз имам проблем с финала, който иначе, като включваме тази специалност, която сега ще спомена, е гениален. С изненадващото разполовяване на Бишъп и финалния сблъсък между Рипли и кралицата майка. Всичко това е прекрасно. Но на финала, когато Рипли с една ръка издържа цялото тегло, плюс на... Че тя не беше ли хваната за това? Не, тя беше с една ръка. Тя с една ръка издържа цялото тегло на кралицата и отделно космоса ги теглеше. Това е абсурдно, съжалявам. Това е Вин Дизел. Огромен проблем, ето, наистина. Ето тук създателите на бързи яростни са се вдъхновили да направят трябва филиц. Да признаеш това по-скоро ен пикинг. Аз имам друг проблем в тази сцена. И това е, че тя отваря нали, трюма, в който не е сигурно, че Нют е обезопасена. Също, също. Влади е прав за това. Защото всичко останало в този филм и предишния, толкова за детайли, когато говорим и за всичко, нали, което е помислено до последния елемент, това наистина влиза в графата. То даже не е Рамбо това. Това е супер сила. За мен е повече нитпикинг, защото това е един много дребен елемент, който не замърсява общо нещо. Между мен го замърсява. На мен ми беше... Мия фанала се е така, а кралицата е с колкото знам... И цялото тегло е... Ние не знаме колко е тежи. Най-малкото космосът е... И космосът е дърпа. Това не трябва да оказва. Това излиза въздуха. Ние не знаем колко тежи кралицата. Но. Да приеме, че тя е просто не толкова тежка. Нали? Да, тя е на Legolas, брат. Другото, знаеш, сетих се за нещо, което пак е нитпикинг спрямо първата част. Сега като гледах филма, го гледах с моята приятелка, която беше възмутена от сцената, в която Рипли в най-най-най кризисния момент. Да. Кораба се взривява, остават 5 минути, Елена ги гони и ги избива. Тя почва да търси котката. Ела тук, имаш и 2-3 минути, в които тя търси котката. И аз, между другото, трябва да призная, че понеже филма го знам от малък на Исус и от всичко в него обожавам, на мен не ми пречеше сега, но мога да разбера до някой човек, който изведнъж гледа филма и си казва, малко ми не е обичал. Който гледа до нашия любим, не, ще разбере. Две неща. Свързва себе. Това е нещото нещо, което е свързва с... Пришелците работеше много по-добре за мене, когато бях на 15 и не чак толкова добре за мен, когато сега съм на 30+. Но пак е изключителен филм, смесването именно на тия жанрове, научна фантастика, хорър и военен екшен е направено виртуозно от камера, но в крайна сметка имам чувството, че пришелците от ония филми, които са цялото е по-добро от сбора на съставните му части. Аз имам голям проблем с много от персонажите и с диалога и с някои определени сюжетни разработки, но пълният пакет, който ти се поднася и момента, в който надписите започват да тъкат и ти започваш да осмисляш в мозъка си какво точно си гледал и наистина си възбуден на киноманско ниво и усещаш удовлетворението от спектакъл, който си гледал. Но почнеш ли вече да правиш тази дисекция, както се прави дисекция на фейсхъгър и киселината на недостатъците на филма започва да разяжда някой от предишните ти добри впечатления. Аз съм до някъде съгласен, не забравя обаче нещо много важно, че първият пришелец е, понеже е много по-минималистичен, шанса да се издъниш е и по-малък. Съгласен съм. А при такъв мащаб е нормално да имаш издънки. И първо, пионерски. Да. Аз уважавам втория ужасно много поради две основни причини. Първата е, че ти хващаш и да правиш продължение на Alien. Това само по себе си е автогол, творчески, за повечето хора на тази планета. Той го прави като свой, прави го авторски филм реално. За мен това е първото нещо, което е огромен плюс на филма. И второто е, че колкото и да е странно, въпреки милитаризма, въпреки тия типажи, които са сложени там сред военните, в крайна сметка, когато филма свършва и когато Нют се обръща към Рипли и казва мамо, това е най-емоционалният момент в цялата сага. Този филм е много по-емоционален от всички останали. Несъмнено. И дали ще сънува. Да, цялата тема за чудовищата, за демони. Това нещо е абсолютно за мен е безупречно и не устарява. Аз не знам смисъл. Кажи един филм, в който поддържащите герои не издишат. Хищникът. Да. Човече. Е, копале, хищникът. Такива скетчове са. Друго, ясно е, че са такива. Въпрос е, че Рипли във втория филм е един от най-пълнокръвните абсолютно женски образи в историята на киното. Тя взима... фантастиката има. Тя е номинирана за Оскар. Тя е номинирана за изпълнението си, а не за най-добър женски образ. Само че шибани образ е номер. Ама изпълнението много разчита на драматургията на филма. Много. Ама този образ пак е по много интересен жанров начин, защото виж как интересна е еволюция. Наистина Камерън доразвива идеята за майчинската природа на Рипли във втория филм, която не беше разгърната в първия. След това обаче я снабдява с тия наистина изключителни лидерски качества. И в един момент наистина прави Арнолд Шварценегер и Силвестър Сталон. Мисля, с пушката накрая, с тия иконични кадри, след това ти кажа, аз фена на екшена, на военния екшен, в мене
бушува от удоволствие, когато гледам тези неща. Да, но на едно друго ниво ще казвам. Това е особеността на жанра. Бе. Не, момент, това според мен е много допустима хиперболо, именно на майчин инстинкт, защото тя в първия филм израсна като жена, а във втория се зряза като майка. Да, има случаи в историята, сега не съм проверял, че баба и лица. Баба и лица. Да, че може да дигне, ако детето е застрашено, може да дигне кола, за да. Кур за баба и лица, но аз съм съгласен, че това е приемливо. Това е баба и лица. Някаква тъпотилка. Знаеш баба и лица. Не, виж, доколко тази хиперболо е приемлива, това наистина е въпрос на спора. Съм напълно съгласен да приема тия аргументи и на Бла, и на, да, и на вас, уважаеми кънц, но че има огромна хиперболо, която лесно се разпознава, аз няма съмнение. Аз просто за мен е допустима, за мен тя работи вътрешно, магически е супер. Това така, филма работи. Чак когато започнеш да мислиш върху детайли, отделни сегменти и епизоди, почваш да намираш проблеми. А цялостно филма е fucking roller coaster. Великолепен филм е, как? И като личиме някои древни технически неща. За мен това е наравно с Терминатор 2, най-велики филм на Джеймс Камерън, един от най-великите екшени. Съгласен, да, и такива комерциални спектакли, правени някога. Само сцената с лабораторията, с колко много хитрост техническа е направена. С дъжда, с фейсхъргерите, с ревърс фотографито, което е използвано за да скача. Е. Това са уникални неща и повечето кемера си ги измисля. И декори и това, бе, смазващи. Да. Изключителен филм. Обаче трябва да стигнем до една по-противоречива част. 6 години по-късно, Дейвид Финчер. То не е Дейвид Финчер, между другото. То първоначално е... Фокс е, да. Добре. Първоначално трябва да е Рени Харлин всъщност, после един пич, на който му забравих името. Но се решили, че все пак Рени Харлин е подходящ. Не, Уорд някой си беше. Уилям Гибсън е писал също, да. Пришелец 3. На Уилям Гибсън, значи, на трета. За Пришелеца 3 сценария с Дървената планета. Дървената планета е първоначалната концепция. Концепцията е смазваща. Но тя е до някъде запазена, защото те всъщност искали да направят... Да. Нейното корабокрушение върху изкуствен спътник, нали, планета, която всъщност е с монашески учелници. Да, да. И нямаш никакви оръжия. И всъщност втората половина филма е горе-долу от това. Okay, да. Да. Те са казали от Фокс, че искат затворници, за да бъде малко по-привлекателно за публика. И тук вече идваме до важния момент, че всъщност Пришелец 3 е първият Пришелец, който е студиен филм. Те, другите са студийни филми, но при първите два, както Скот, така и Кемерън са имали пълна свобода. Тук вече не е така. Тук самите продуценти решават да направят филма и си личи, че това е всъщност че почваме да виждаме експлоатацията на франчайза, която е чисто комерциална като мотивация, не е творческа. А защо е това? Що е 3 години след перестройката? И в същото време това е един от най-некомерциалните комерциални филми правени някога. Даже може би най-некомерциалните комерциални филми. Това е иронията, голямата им цел се сгромолясва направи. За по-некомерциален комерциален студиен филм. Това е иронията всъщност. Те искат да го направят за кеш кауна, така на сметка правят един филм с много умерен успех. Много умерен. И какво е готиното, че Камерън взима яки моменти от първия филм и ги развива, а този той се убива. Това е най-лошото в много аспекти. За да може да съществува, се е принудил. Камерън да... е изключително разочарован, че още в началото неговите творения Хикс, Нют и Бишоп са унищожени. Да, Бишоп се завръща за малко. Такава надежда, точно пак за същия период, където ги гледахте филма един след друг и те оцеляват Бишоп, нали, Хикса в някакво такова вегетативно състояние, не знае. Следващия момент, точно в първите там 10 минути или колко са, наистина това край свършва с тях и приключва. Най-готините неща и връзката с втория филм. Да, аз смятам, че въпреки те грандиозни проблеми на продукцията и още на концептуално ниво и после като са го снимали, защото Дейвид Финчер в крайна сметка почва да снима филма, който е абсолютен дебютант за голямото кино. Той е бил снимал реклами, някакви късометражни неща и той откача по време на филма. Той всъщност не участва, мисля, в монтажа. И интересното е, че иронията е, че всъщност този филм в крайна сметка за мен не е лош. Аз мисля, че е добър филм, макар и ужасно компрометиран, но той е добър for the wrong reasons. Нали, той е добър, защото имаш Финчер, той е добър, защото Елън Рипли, т.е. Сигурни Уивър е страхотна. Той е добър заради оператора. И смятам, че е добър и като среда, много напомня на първия, като среда, с тази клаустрофобия. Разбира се, не мога да се сравнява с пари по никакъв начин. Но смятам, че в този филм има адски много кино и на мен ми харесват символиката вътре, която е религиозната символика. Защото в отто си говорим, аз не смятам, че този филм е про или анти, по-скоро показва религиозността като, нали, тази емоционална патрица, която хората използват, когато са отчаяни и те са точно и такива. Те са, между другото, всички до един са рецидивисти реално. Даже почти изнасилиха групово. Много приятна сцена. Много добра е приятна сцена. Да се насладим на тази сцена. Финчер разбира секса. Да се насладим на тази сцена оф кадър. Ще се върнем след по един тек. Със сигурни Уивър. Да, точно така. Оги преди малко каза,
че една от причините да харесва много тройката е, че няма нищо общо с първите две. Ти преди малко спомена за паралели, но аз по-скоро съм съгласен с него. Наистина интересното на тройката, както на двойката, че беше толкова различен, развива елементи от първи филм, но толкова авторски филм. Тройката е интересна, много интересна еманципация от много от темите и в съдържателно и естетическо ниво от първите два филма. Наистина е много такъв затворен в собствен си свят филм. Да. Страшно интересен, с също така огромни проблеми. Аз само една много кратка скоба да отворя, че е имало и което Оги отново би оценил, аз съм сигурен, че той би гледал този филм, имало една предварителна идея. Мисля, че даже Гибсън работи по този сценарий. Всъщност тройката да бъде един филм за марксисти, които марксистски бунтовници, които са отделили от човешката цивилизация и си влизат във война пък с хората и пришелците са използвани като някакви оръжия между това. И всъщност Рипли е, идеята на Рипли е било да бъде второстепенен персонаж, а Хикс, Майкъл Бийн, е трябвало да бъде промотиран в протагонист и е било нещо, нали, те се шегуват нещо като космически комунисти срещу пришелци и нещо е такова. Да. И много хора всъщност цели истинския сценарий, как че този сценарий за марксистите в космоса и пришелците е доста по-интересен от реалния продукт, който е тройката със сценария за монашеския култ. Това напомня слогана Fight Fire with Fire. Значи, според мен, това е готина концепция. На мен проблема до някъде, а ти вага да кажеш, че всъщност той е много, много затворен филм. Като го гледах сега, защото аз си припомня всичките филми, това беше единственото продължение, което може да бъде самостоятелен филм. Тоест, ти можеш да нямаш никаква предистория, просто имаш някакво изолирано място, попада корабокрушенец, който носи някаква зараза, нещо се случи. Той може да бъде сам по себе си наистина. В този смисъл този филм малко или много това го спасява всъщност, като се замисля. Но толкова е дистинктив. Но така е, но смятам, че това, което ти спомена за монастите, за хората, които са отчаяни и обръщането към Бога и търсенето на изкупление, според мен няма да работи толкова добре, ако нямаше предните филми. И Рипли накрая, смъртта и нейната смърт беше почти като някаква иконография на образа. Според мен много се връзва с предните но филми. Връзва се много с нея. Това е естествената еволюция. Това е затварянето на тази арка, която е смислена, но във филма това създаде допълнителна такава иконичност на сцената. Да. Релица с религиозна, нали? Да. И в същото време те се опитват да изградят някакви интересни морални отправни точки с религиозни, които са жертва на Рипли. От друга страна, филма е, и както споменахме с убийството на Нют особено, филма е най-нихилистичният, най-безнадежният от всички филми в поредицата. Най-мрачният на всяко едно ниво. Супер зле, да. Да. Да, изглежда потискащо наистина. Визуално този филм е супер. Освен това, нещо много интересно. Ниски ракурс е. Ама той нисък ракурс, който през цялото време на филма се дава много интересно, нали, така, психологически ефект, защото ти през цялото време ги виждаш тези затворници като някакви затрашителни фигури, които в крайна сметка осъзнават, че ефекта, който създават е иллюзорен. Те са застрашените. Да. И това е за Финчер много важно. Аз имам един въпрос. За или против за POV камерата? Point of view от Alien-а в тройката. Да, но мисля, че беше преекспонирано, може би, в някакъв сцена. Аз... Тя за малко се появява. Аз съм за, Не искам да гледам, обаче ме кеф само, като малко много ме дървеш само как се качва по тавана. Абе, човек изглежда добре, изглежда като кино, добре. Супер. Да, и както тръгва от тавана. И се мести, аз съм за. Супер, да, мен това ми е файн. Кеф има и мене повече, отколкото сега що трябва, не искам да гледам от него. Другото, което ми харесва, смятам, че Чарлз Дътън е супер във филма. Той е един от най-добрите. Най-добрата му роля за мен. Данс е файн, но Данс нямаше и много време екранно. Той Дътън има сигурно най-много реплики в целия Дътън, реално имаш арка там. Данс малко ти е фиксира. Как се кажеш той? Дава съм и как. Не, Данс просто убит рано. Иначе там имаш интересна динамика. Да, така е, така е. Данс беше от първия филм. Появата на Бишеп, говоря за робота Бишеп, когато тя го съживи за кратко, беше някакъв готин тролбек към двойката, но недостатъчен за мен, но накрая интересно. Само с главата наш. Да, накрая интересно с появата на другия Бишеп и цялата тази спекулация относно неговата роля и това какъв е той, нали, човек или машина. Да. Така че те неща са готини. Ние говорихме за тази сцената с погребението и успоредния монтаж с раждането на ксеноморфа, която е великолепна. Тя наистина е кинопоезия тази сцена. Най-добрата сцена в филма и една от най-добрите сцени. И една от най-иконичните сцени в цялата сага е именно тук, когато имаш близкия план на ксеноморфа до Рипли, който е подушва и е оставен, защото тя е бременна. Легендарен момент. В нета има доста... Ами тя е мем, да, тя е мем и смятам, че е една от най-иконичните сцени в цялата сага. Несъмнено.
Така че аз смятам, че третия филм по-скоро аз му давам, да, ако трябва да дам оценка 6-7 от 10, но сравнение с 2 и 1 е много слиза надолу. Със сигурност. Прави компромиси към едно развиване на митологията и не додава нищо към самата митология. Но съдържа изключителни неща. Да, не ще сам по интересен начин, по който разгръщат за първ път по този почти хищнически начин самата сексуалност на Рипли, която прелъстява персонажа на Чарлз Данс. Да. Това за първ път се случва при изголата глава също. Защото тя беше, нали, камера в типично неговия стил и беше стилизирал като тази майка, орлица, бранителка. А в третия филм вече виждаме всъщност някакви нейни сексуални апетити, съпроводени и с лична адженда. Тя все пак е сексуален апетит на другия хора. Всъщност големия момент с пришелеца. Връзи се, които те не бяха виждали жена от 100 години. Да, да, да. Чарлз Дътън, не така, I'm a rapist, I'm a murder of women. Какво ми говориш? Як? Да, цялата сексуална естетика всъщност на поредицата и на митологията и вселената на пришелеца е контрастирана от идеята за тези обрекли се на девственост рецидивисти монаси по интересен начин. Абсолютно. Тоест, колкото повече говорим за отделни сегменти от Пришелец 3, толкова повече стигаме до извода, че филмът е готин. Филмът е готин. Има неща, обожава, сигурен има неща върху които да се говори за филм. Не, ми е, със сигурност не ми е най-любимия от не, трите спомена. Това е проблема. Цялостно е проблемен. Да. Но отделните неща са juicy stuff. Не е нещо, което по-скоро очаквам. Нали? Не, че някой ми е задължен да прави нещо, което очаквам. Аз, но филма не мога да кажа, че е слаб. Не, слаб не. Дискусионен е, което е готино и то дискусион е в положителна посока. По-скоро има различни всички тия неща, които ги споменахте, са плюсове от до. Добре, и разширената версия, мен е кей повече, ние обсъдихме малко извън кадър, Влади, може би ще аз бих я отрязал някакви минути. Мен е много ме кефи и въобще е различен начин, по който излиза пришелеца, макар че намирам пришелеца от куче доста по-застрашителен, като излиза веднага, не е обикновен чест глъщър, ами директно на 4K. Какво каза? Защото мразиш кучета. Не, обичам кучета, но кучетата са могат да бъдат такива. Много ясно с камъни. И знаеш, какво ли са на режисьорската версия? Тричане на пришелец. То не е режисьорска версия, то е екстендед версия. Покани се, когато пускат... Изпуснат пъна за тричането на кучешкия пришелец. Пак идиот си ти. За финал, по този филм искам да добавя, че благодарение на него имаше една телевизионна игричка. Телевизионна значение с дискетите, Пришелец 3, която всъщност беше първи ми досег с компютърна игра с пришелеци, беше много яко. Обикаляше с Рипли, с една така бяла глава. В Куприщица не сте ли имали мол, където да отмемеш от панагюрище, извиняй. Това беше много по-данне. Супер обикаляш по кораба, преследващата пришелци, скачаха по тавана, баба треше и яйцата нещо да има беше майките. Супер беше, Пришелец. Аз тогава не разбирах концепцията на играта, но просто играех. Към Aliens имаше много добра игричка. Абе, въобще целият франчайз е, нали, очевидно е... Това е за компютър, но първобитно беше, но пак изглеждаше много яко и имаше много яка музичка. Тъй. И идваме до Слон в стаята. Alien Resurrection 97. Абоминацията в стаята, да. 97 ни е дал много неща. Тук не, тук идеята е да, до каква, на каква различна степен всеки мрази. Аз ще започна, защото имам какво да кажа по този филм. После ми интересно Йоги да каже. В интересна истината, първият път, когато го гледах, извъртях го, може би три пъти го гледах на видеокасета и ми хареса доста. Но тогава съм бил доста малък, все пак. И още не бях открил чекиите, което основополагаш. Да, бе. Но, Капаре. Е, копеле, аз съм по-малък. Колко години си бил 98? На 12 няма да бия, 12-13 не ми бил още. На 14 не ми бил. Слушай сега, кефиш има там, харесваше ми поради много причини, ме кефиш. Даже Уинона Райдър не я намирах за толкова ужасна, колкото всъщност е. Тя е ужасна в този. Стига, но не е толкова ужасна, по-хубаво е в Stranger Things, както и да е. Просто там намерих много неща, които ми харесаха. В крайна сметка останах удовлетворен, обаче аз се кефих повече на екшен частта в този филм. И нямах някаква реална преценка, естествено. До тогава все още филма ми беше Терминатор 2, смятах за най-величественото нещо, което съм виждал на екран, малък или голям. Той сега е така. Да. Pretty much. Въпросът е, че аз намерих там някои неща, които просто ми харесваха. Включително и Рон Пърлман не ме дразнеше. Дразнеше и неговите екшън сцени, примерно на стълбата, дето се обръща с главата надолу. Това ме кефи.
баскетболната сцена. Баскетболната сцена, да. Е. И знаеш кой е един много малък елемент, мисля, че брат Дуриф играе ли в този филм? Брат Дуриф, да, бе, супер. Така, играе в този филм. Той е всъщност лудия учен в този филм. Той е лудия учен, който като си говореше с Жуто Франсето, кое беше? Не е ли Чеки Карио? Доминик Пиньон. Доминик Пиньон, добре, не е Чеки Карио. С него като си говореше на масата и уиски като си направи. Като си направи, казвам, защото това беше Майкъл Уинкот, бе. Майкъл Уинкот ли бе? Майкъл Уинкот с Дан Хедая. Да. С лазерчето, което превърна бучето. Това беше супер, да. С уискито беше това... Майкъл Уинкот. Не беше ли брат Дуриф? Не, не. По-яко беше с... с Хелбой, с Рон Пърлман, като дето му пише и вика, боже, Джонар, какво слагаш това, батери асид? Да, само за цяло. Така, както виждате, за много малки неща се сваме, които помня и които ни харесват в този филм, определено всички негативи, които сега ще изтъкнете, ще се съгласа с тях, но не смятам, че този филм е толкова ужасен. Да, да, и мога да кажа, че Прометей, освен визията, е по-ужасен. Значи, според мен филма, чак, не е, там не, но... филма не е трагедия, но е обиден спрямо франчайз. Тоест, обиден. Ако гледаш просто е така някакъв филм, е кошмарен. Значи, моят проблем е, аз като гледах за първ път, бяхме в зала едно на някаква премиера и си спомням, че седнахме, гледахме и аз не изпитах нищо пред себе. Равнодушен. Абсолютно равнодушен, но не си как, че е лош. И го гледах след години и пак гледал съм режисьорската версия, даже повече пъти. И винаги съм бил такъв... И сега като си правих маратона и го изгледах след първите три, и този филм на моменти много ме обиди. Сега, не казвам пак, че е непременно лош. Има някакви добри неща, даже следвам, че може някакви компромисно момент, някаква така средна оценка. На мен този филм вече виждаме засиления момент на експлоатацията на франчайза. Този филм няма причина да съществува никаква, освен комерциалното. До някъде това го имаше в тройката, но тук е изведено на първо място. Сега, ние говорихме, че Джос Уидън е сценарист, който по принцип прави някакви не лоши неща в областта на нърдията. Firefly е нещо, което според мен е много готино и е близко в жанра. Така че аз по-скоро съм разочарован и изненадан, че този филм не се е получил по-добре. Той е имал също много различни, даже доколко знам, по оригиналния си сценарий Уидън е искал последната третина да се развива на Земята и да имаш битка там. И те в крайна сметка стигат до Земята, но не, нямаш там никакво действие, просто почват финални надписи. Това е моят основен проблем. Аз не виждам причина този филм да съществува и втория е много сериозен проблем за мен. Този филм не взима на сериозно материята. Този филм се отнася пародийно, дори с насмешка към материята. Да, това е което сериозен може да бъде интересен подход. Аз пак казвам, има много добри идеи вътре, те не са оправдани. Говорихме за бащата компютър, говорихме за това, че имаш интересните типажи, които са някакви такива пирати от космоса. Супер, нали, готино. Говорим за това, че кралицата е клонирана, т.е. създадена нова и сътворяват армия, нали, едва ли не от пришълци. Всички тия идеи, за които зрееха, но не се реализираха и за добро не се реализираха. Според мен, тук уж ги има, и нито от тях не може да се оправдае, бе, мамо стара. Даже друго, което ме дразни. Тя Рипли реално е мъртва, това е един клонинг, но тя ме дразни като персонаж и като игра. Тя когато беше мъжкото момиче в първите три филма, защото тя е много мъжко момиче в най-добрия смисъл на думата, по никакъв начин не те дразни това, че е по-мъжка рана и по... А тук е точно обратното. Нейната прекомерна сексуалност хищна, която имаше и в третата, но тук е изведена вече до някаква екстремност, и нейната прекомерна така мъжка раност ужасно много ме вадят от филма. Много ни отива някакси. И самия персонаж е проблем. Друго, което много ме дразни, този филм деноминира жертвата на Рипли във финала изцяло. Няма как. Убива всичко. Еми, всеки убива път, всичко. Когато върнеш някакъв герой, деноминира си дразниш. Деноминира цялата Рипли, цялата ярка. Всичко е било на празно, разбираш. Тъпо е. Не е оправдано драматургично, ме пак казвам, като идея можеше да се получи при друг сценарий, може би. Тъй, нека да продължим с четвърта част и с Дринов и Влади, които трябва да кажат какво не ги кефи във филма. Или не изненадите, какво ви кефи? Не, аз веднага казвам сценария на отвратителния буклук, казвам го съвсем отговорно, Джос Уидън. Най-омразният ми в дългия списък на отвратителни, омразни, ляво-либерални лекета в Холивуд, Джос Уидън е в топ 3. Както и да е, сценария му е жалък. Това, което до известна степен спасява филма, според мен, е та радикална естетика на Жюне и актьорите, и естествено средата, но тази вещественост, която имаме особено в първите три филма, особено в първите два, както Дринката спомена, не мисля, че работи чак толкова добре. Почти всеки елемент, естествено, от четвъртата част не работи на толкова добре, колкото в първите три филма. Несериозното отношение и пародийността на Възкресение, аз реших да интерпретирам или най-малкото да осмисля от тази гледна точка, която и Дринов маркира на това ми е по-скоро окей, не ме обижда. Тоест, аз не бях обиден от филма, но видях много лесно как хората могат да бъдат обидени. Тоест, този филм наистина, съзнателно или не, обижда
франчайз, обижда митологията, обижда интегритета на персонажите и на самата вселена на Пришелеца, но на едно ниво той работи като черна комедия. И ако човек се самонавие и се самовнуши да приеме този код, този култура, такъв естетически ключ, не мисля, че ще има чак толкова лошо преживяване с филма. Тази гавраджийския черен хумор, стилизираното насилие, абсолютно абсурдните и преувеличени персонажи, генерал Перес на Дан Хедая е... Който е клоунада. Абсурдна, е абсолютна карикатура, да. Мога да работят, но това го бях написал в един текст наскоро. В много отношения Пришелецът 4 е не просто отделен самостоятелен филм, то е друг филм, то е от друга вселена. Тоест този филм може да се развие с друг кричър, да не бъде част от канона на Пришелецът. Той не е каноничен в никакъв случай. И щеше да го спаси да не беше каноничен, но ако беше много по-качествен, наистина много по-безупречен, добре сглобен, но той не е. Несъмнено това е най-слабата част. Просто степента ми на разочарование и отвращение от четворката в никакъв случай не е толкова ескалирала, колкото е при Бла, със сигурност колкото и при Дринката, който също не го харесва. Не, аз приемам да видя добрите неща във филма. Съгласявам с всеки каквото каже, аз дигам рамене и казвам да. Не мога да се ядосам на този филм, не ми дреме. Да, не мога да се ядосам. Да. Средно ми аз, Жоне, го обожах, в смисъл Деликатесен и Града на изгубените деца са ебаси филмите, смазващи за мен едни от най-добрите фантастични филмчета ever. И като разбрах, че той ще го режисира и си представих нещо... Не знам, що си го представях да бъде по-сериозно при положение, че и тези два филма са леко така пародийни. Не знам, просто си мислих, че ще бъде такъв. Получи Lost in Space, това получи. Да, аз съм чел, че всъщност сценария е преднамерено по-хумористичен и лековат. А Жоне е искал да го направи по-сериозно и те неща се бият постоянно. Те са му казали, да, искаме твоето, аз това знам. И те си, ама дама се бият две неща. И му каза, няма ли си викнеш твоите актьори? Окей, ще ги викна. Роман, Доминик Пиньон. Си ги е взел. Е, така съм. Нещата, които то като гледах за първи път, супер много ме издразниха. Бяха CGI елените. Много ме дразниха. Просто не ме кефат. Под вода много ми хареса, че нали, виждаме перфектния организъм в още една среда. И то сетпис всъщност е, може би, най-доброто нещо в филма и само по себе си. Това е първата сцена за снета по време. Да, беше много готино, но самия Пришелец пак беше някакъв CGI, докато куклите, да ги наречем така, аниматроника, както искате, в близките планове изглеждат много яко. Да, ама си ти имаш така, мен не съм изглеждали тия ефекти, не съм изглеждали ефтино. Супер са и как избягах, да. Как уби един от своите, това е развитие. Има отделни неща, да. Които са много файна. Е, такива, има много неща. И другото в този филм, колкото има лумен и смешене и да не ми хареса на фона на предните, че ми е адски quotable. Аз в този филм знам огромен брой реплики, което за разлика е лошо, от първия Хищника. This is rumor control, here's the facts и 2-3 етки тоя филм, а включително и за Дан Хедая за Please try again, thank you General Perez, това ми е, не знам, някаква пълна тъпотия. Ма именно, защото филма работи като черна комедия, да, нормално е в този жанр да имаш... She's severely fuckable, ain't she? В живота си всеки ден... Like you've never fucked robots. Да. Именно, е такива неща на кефът. Може би това показва, че все пак има нещо в Джос Уидън. Еми, може би да. Има. Той Уидън го убива за шегите. Но всичко, което ти каза, напълно съм съгласен. Но съм един от малкото хора, които не се дразнат на Alien Child. Въобще, идеята за деформираната майка, защото нали, са от някакви ДНК, то първо, че нали, не може да създадеш чужд организъм от ДНК. Не бе, човек, тогава жената. Доли Партън ли, овцата Доли ли, какво беше популярно, затова са го направили. Този плакат на Alien Covenant, където се появи Ренесансовия, ами аз първото нещо, за което се сетих, беше за Alien 4, когато падна там. Попадна в някаква така жива... Да. Маса. Каква е Мюрио, какво беше някакво... Да. Това беше един от по-добрите моменти на филма и след това ни е на Каданси нощ. Аз не мога да обясна какво по дяволите беше това, но ми хареса е такива... Това е, че то беше красиво. Тази сцена илюстрира перфектно четвъртия Пришелец, защото тя е много красива и адски ефектно, но тя няма никакъв смисъл. Самоцелна е. Да. Аз съм съгласен с Вай, като кажа, че този филм може да се разглежда като пародия. Ма той не е идеята това. Тоест, този компромис и ти да си кажеш, аз ще направя нали компромис, този филм ще го разглеждам по този начин, е окей, но за мен би бил мазохизъм. Аз се кефа, че някакви хора могат да го направят. За мен той е до някъде guilty pleasure.
Но и аз като го гледах, всъщност ме подразни повече, колкото ме е дразнал преди, така че може би това малко е повлияло. Не знам. Иначе... А хибридът човек е ужасяваш като дизайн. Той е нелеп. Мене ме кефи, изглежда абсурден. И като функция, и като участие в сцени. Значи за мен това е. Значи, ако говорим до сега, говорихме с всеки един филм за развитието на Рипли, тя от този филм стартира малумно, с изрязано най-хубавото нещо въобще в образа и нали, саможертвата. Какво интересно се случва с този клонинг, поне за мене? Едното е това, че има дете и тя решава да го убие. И другото беше като видя, тя нали беше номер 8. Най-добрата сцена в филма. Това са, да. Това са сериозните психологически такива сцената в лабораторията беше, тази сцена в лабораторията беше единствената сцена, в която този филм работеше за мен супер. Всичко друго е така. Че това беше и коментари към предишната част, защото този филм е един клонинг на предишните филми. Да. Това беше много як момент. Извън този момент нищо не ми работеше пълноценно. И другия момент, както казах, е, който може да се разгледа като някаква психологическа дълбочина на образа и да е интересно, е точно това дете, защото то е родено, mm-hmm. нали? Не излиза от него, като... Те го вадат, да е, всъщност. Или те извадиха майката. Копеле. Как беше? Извадиха майката, а това детето го роди майката. Ние от го роди това. Беше с репродуктивната система на... Да. И го роди, това е интересна концепция. И той припозна The Newborn, припозна Рипли като своята майка и уби всъщност пришелец. Това ми е интересно и Рипли вече... Това е много яка идея, че всъщност случая пришелеца беше гостоприемника на Рипли, което е страхотна идея. Пак казвам, има много добри идеи, ужасно развити. Да. И финала, който беше със смъртта на хибрида, значи първо аз пак казвам, хибрида като дизайн ми е абсолютно нелеп. Тази сантименталност за финала ми излезеше толкова ми улекоти филма. Не, той си беше достатъчно лекотен. Нямам проблем с това. Аз само искам една скоба да отворя. Ти каза на няколко пъти, че саможертвата било като коронния драматургичен штрих в арката и образа на Рипли. Аз не съм съгласен. Всъщност даже много хора, и аз съм сред тях, са критични към тройката, именно заради този нихилистичен подход и за идеята на мъжете, защото първите два филма акцентирах по-скоро върху, те бяха в този си смисъл и жизнеутвърждаващи, върху борбата за оцеляване. Особено първият, това беше наистина инстинктите на Рипли, изключителната битка за оцеляване и посочваща като идеята, концепция да остане жив като най-висша ценност. Интересна е идеята за саможертва, но не съм сигурен, че това е естествената еволюция на персонажа. Според мен е, защото идеята на Рипли през цялото време и в първите два филма и в третия беше, да, разбира се, тя да оцелее, но нейната основна фикс идея беше пришелеца да не се разпространи. Рипли във всичките три филма взима нещата в свои ръце и затова има логика на нейното самоубийство. Тя взе отново нещата в свои ръце и отново предотврати разпространяването на ксеноморфите. Така че на мен ми е логично. Освен това е Jesus-like figure. Джизус трябва да умре, за да възкръсне в четвърта. И да се роди една ужасна религия. Да. Абсолютно съгласен. Не най-малумната все пак. Да, исляма е по-гаден. И понеже ето Влай каза, че приму харесва Рон Перлман, аз имам проблем с Рон Перлман, не чак толкова голям. Те всичките там са over the top до един и са много карикатурни. Рон Перлман не ме дранеше толкова, колкото ме дранеше на Уинона Райдер. Аз наистина в този филм не мога да я понасям. Тя ме дранеше още на времето. Всичките роботи, тя беше единствената, която стоеше там, просто трябва да има робот. Нищо не дава. Да, и беше изключително проява на лигава сантименталност идеята, залегнала в персонажа и че тя е програмирана да се грижи за човешките същества. Глупаво беше. Филма предлага изобилие от глупави идеи и от добри идеи, реализирани по глупав начин. Да, съгласен. С една дума, четвъртия филм е Alien глупав. Нещо като Батман и Робин в вселената. Но се радвам, че глупав, но симпатичен на моменти. Аз съм на този принцип. Радвам се, че го има и мога да си го пусна да гледам. Предпочитам да има четвърт. Аз съм съгласен. Значи, много ме дразни хора, като сега ще развъдат поред с нов филм. Ти ако искаш да го гледаш, няма разваля. Не, вижте, аз ако тръгна да ставам фундаменталист по отношение на редукционизъм, аз бих се сбогувал и с трите филма. 2, 3 и 4. В смисъл, ако ще говорим така, аз бих останал само с чистия, безупречен първи филм. Гледай сега, аз бих живял в свят, в който нямаш 3 и 4, но искам да живея в свят, в който нямаш двойката. Да, не можеш двойката, не можеш да живеш. Аз мога да отида до това място. Ти си фундаменталист. Шибан кафяв. Добре. Мисля, че му дрихме прекалено много време на този Resurrection. Мисля, трябва да бъдем внимание един по-добър филм от Alien Resurrection, а именно Alien vs. Predator. Да. И две. И това беше достатъчно вниманието, което да имаме.
съжалявам. Трябва да говорим за Alien vs. Predator. Аз минавам в ремисия. Да, влез в криогенната камера за известно време. Не бе, гледай сега, всеки филм, който е в Versus модел, е по презумпция нивен. Годзила срещу Кинг Конг имаме, Фредди срещу Джейсън. Сега, за Батман с Супермен трябва да сложа една скоба. Има много голяма разлика при Батман с Супермен, защото той повтаря, т.е. той претворява модели от комиксовата култура, която много отдавна наложила сблъсъци на герой. Там имаш вече традиция в това излезнала извън комерциалната идея, че трябва просто да сблъскаш ни герой на едно място. Докато Alien vs. Predator си е строго комерциален филм, който няма абсолютно никакъв смисъл сам по себе си. Тоест, той трябва да се разглежда само единствено като guilty pleasure и въпросът е доколко е pleasure и доколко е guilty. Guilty. Интересното е следното. Значи, първо, този гъс Пол В.Ц. Андерсън е взел идеи от Ерих фон Деникин за този филм. Лошо няма. После те се развиха чудесно. Лошо няма. Значи, Ерих фон Деникин може да е малумен и неговите фенове да са откровено малумни също, но в кино това може да работи. И смятам, че добре връзва концептуално, нали, идеята да събере двете чудовища. Другото, което е много интересно, всъщност за първ път Alien и Predator се срещат в комиксите края на 80-те години. Dark Horse пускат една поредица. След това се появява, разбира се, Хищника 2, където виждаме накрая черепа на ксеноморфа и оттам вече настава някаква тотална лудница. Години наред се говори, че иска да ги съберат на място на голям екран. И според мен, пак казвам, като концепцията този филм е acceptable. Проблемът е, че реализацията е като шестокластик. В смисъл, Андерсън наистина е ужасно повърхностен режисьор. Ние знаем, има 2-3 филма, които понасяме негови, но Alien vs. Predator наистина е много слаб. Обаче той има качество. В смисъл, смятам, че има великолепна сценография, смятам, че CGI на кралицата не е остарял изобщо. И смятам също така, че има много яки хрумки, чисто откива. Сюжетни хрумки, които разбира се са повърхностно реализирани, но така като зародиш стават за нещо. Така че става за гледане, не става за нещо сериозно това. И открояването на отделните такива кричари, защото те до сега винаги са някакви масовки. Понекът са масовите, нямаш освен майката, тук този с главата, така. От мрежите, дето му го... Да, това беше готово. Да, някакви такива да ги виждаш, да си ги следиш. Отново, каста е много слаб. Ние имаме опит тук да направим черна Рипли. Всъщност имаме черна главна героиня. Не, ама лошо, че е черно, но тук е един прото такъв... Повторение. Прото social justice елемент. Що не е Виола Дейвис? Не, проблем е като Бишъп. Проблемът е следния. Проблемът е следния, че тя няма никаква харизма. В смисъл, повечето персонажи, освен Бишъп, който е Бишъп, нали, да. Очевидно му се кефиме, защото е Бишъп и нали, Ланс Хенрисън е пич. Като изучиме него, почти всичко останало като актьорско присъствие е ваденка. Смисъл, не го виждаш изобщо. И за съжаление, Mr. Opportunity можеше да бъде малко по-симпатичен комерциален филм. Можеше да бъде малко повече плежер, а той е предимно guilty. Така това мога да кажа, не знам. Съгласен съм. Аз по този филм не искам да говоря, защото ме обижда. Дразни ме, не, наистина. Аз съм съгласен. Много ме издразни излизането. Не, много е лесно да кажеш просто малумен. Ясно, не мога да кажа защо малумен. Смисъл, няма лошо да... Мен ми харесва и това е нещо, което винаги съм мислял. Мен ми харесва концептуално, а после ще говорим за втория филм. Това, откак съм гледал Пришелец и Хищника, ми е мечта и исках да го видя реализиран този филм. И най-накрая го видях. Просто не беше по начина, в който си го представях отново. Това може да е моя грешка, че но не смятам, че случай е. Наистина смятам, добре, че... какво добро може да излезе от това? Че какво точно си представя, което може да е... Еми както каза Благой, тази идея на този човечец Денекен, тя може да е малумна, както повечето от такива конспиративни теории и всякакви такива измислици, но във филм може да се получи може нещо да е супер интересно. Конфликта между двата вида. Когато казахме, че... Аз не го намирам по никакъв начин. Когато казахме, че... Как не можеш да намериш конфликт между най-съвършения организъм, който трепе всичко... И най-съвършения овец. И овеца в галактика, с който търси да убие всичко. Може да стане готино. И ние по средата. It's their war, it's our world, от някакви такива. Окей. Симпатично е. Файн е. Може да се получи. Не като канон, разбира се. Не като канон. Гледай сега, има един момент, говорихме за Alien 4, че има една сцена за мен, която работи, беше сцената с лабораторията. В Alien vs. Predator сцената, която ме кефи съм си пускал няколко пъти, беше бексторито, когато показват древните цивилизации и присъствието на пришелците и съответно битки и масовки. Това беше един кратък момент, в който филмът се беше получил за мен на ниво плежър. Ако беше повече това и по-малко някакви опити да се озяваме човек с хищник, едва ли не си направиха свирка в коридорите на пирамидата Евати, това беше малумно. Интересно е, че много от идеите от комиксите са взети за филма. Мисля, не само от Денекен, а комиксите не са лоши. А ти звъниш пак. Ето тук, между времено, този грубянин си гледа телефона, на всяко едно пипало на фейсхъгър има по 3 точки, като пирамидка. О, oh, фак! Да, което е Предатър. Предатър. Всичко е ясно. А между другото, предаторите бяха малумни. Ме, че ти е интересно. Добре,
тимъпа между хората и хищниците е малумен. Нали? Не, малумен беше показан. Обаче става въпрос за два интелигентни вида. Не, пак така. Не биха ли могли да се разберат? В комиксите е много по-адекватно. Гледал си Independence Day, там всичко е ясно. С една дискета комуникират хори. Не, за мен цялата идея е да мъртвородена. Аз по-скоро съм носител на някакъв странен пуризъм в това отношение. Обединяването на такива две вселени, митологии, естетики и образи най-вече на иконично чудовище, пришелеца и хищника, за мен е тъждествено, например, на обединяването на общ филм за през 90-те, примерно, или когато и да било, Джон Рамбо и Терминатора. Точно толкова ми е смислено да има филм за пришелеца срещу хищника, колкото един филм, който ще обедини световете и съответно образите на Джон Рамбо и Терминатора. Или на Джон Маклейн. Миш, кажеш, че Черно Джони с Кола Зиро. По-скоро Маклейн и Рамбо, наистина. Да, Маклейн, за да е по-ръбно стоен. Да. По някой път, същото е, да. Не, аз съм съгласен. Умира и трудно с първа кръв. Тук говорим изцяло за това, доколко си готов да жертваш на критериите, защото ясно е, че като ти подходиш към такъв филм, трябва да подходиш с условности, че това е, да, това е малумна, да, идея. Но тя може, пак казвам, да бъде, да работи развлекателно. Като, дори развлекателно ми е. Между другото, този филм се провали и на мен не ме дразни чак толкова много на сценарно и всякакви такива простоти. Това, което Благой каза, че хищниците са малумни. Според мен той не се отнесе коректно с така легасито, както обича да казва Влади, значи с български, нали така казва Влади. Легасито на тези кричари. Те бяха променени, имаше, издаваха звуци, които бяха нетипични, нови. Аз разбирам, че трябва да вкарват нови елементи, в принцип, за да е интересно, но не е това начинът. Все едно да фанеш и да промениш пришелеца е така просто за това, ако не предложиш някакъв... Моля? Бял да стане. Да, но той може да е. Ето сега в трейлера на новия филм го виждаме. Виждаме някакво ново същество, но е мотивирано по интересен начин. Виж това... А това е вярно. Те до някъде се реабилитират, колко ти звучи абсурдно това, което ти казвам. До някъде се реабилитират с втората част на Alien vs Predator, защото там е всичко. Той е предатърски филм, преди всичко. Да. И смятам, че там предатър е яки, че сцени с него са доста добри. И първата сцена на тия Queen Facehuggerите, черните в гората, според мен е супер яко с бащата с детето. Това е готиното на всъщност Реквиема. Единството може би наистина смисъл нещо в този филм е, че той не се щади по отношение на насилието. Той е много некоректен. Имаш чест бъстинг от детенце, имаш бременна жена, която се пръска стомаха и зад ларви. Тоест, филма има като насилие много, много приятен. Да. Проблема е, че той е още по-малумен, разбира се, като идея. Той е слашер, той е слашер, тин хорър, събърбан хорър, не знам какви тъпоти е намесил. Знаеш, кой друг събърбан хорър е от същото ниво, като Quality? Сега един какво ще It Follows. Застрял... Не, бе, ще го... Ще остава Дрил да те накаже. Ще го накаже. И гледай сега, обаче, колкото и да е малумен, той е малко по-сериозен като тон първия всъщност. Той почти не е чизи като реплики. Те са през цялото време са уплашени, търчат и пищат, нали, естествено, защото това е мой жанра. Но не е толкова лековат и хумористичен, колкото да кажем предишния. И разбира се, пак е малумен филм, трябва Alien да се каже. Alien vs Predator, Requiem for a Dream. Така трябваше да му е цялото. Да. Requiem for a Dream. Хероин. Requiem на... Освен това, накрая имаш Ютани. АВП-3, да. Хищника на хероин. Първия имаш Уейланд. И в дружба. Втори имаш Ютани. С Джейсън Стейтъм. Да. И Доминик Парсел. Вау, с разгърден. Да. Добре, ама ние трябва сега трябва... Понеже няма нужда почек от дъвчим тази гняз. Трябва да дъвчим една друга гняз. Прометей. Добре. Добре, аз споменах колко ме дразни Прометей. Вие ще си кажете. Т.е. имам пред, че ако изключим, нали, великолепната визия, всичко останало на този филм е... Не знам, аз... Into the shit hole. Аз като го гледахме с Дримов там на времето, още като идея Влади... Мен дори не ме ентертейна това. Мине, аз го гледах първи път, не само, че ме ентертейна, но аз и не разбрах, че толкова го мразат. Първи път го гледах. После го гледах вкъщи и малко след там година по-късно и си казах, да, управлявам в сериозни проблеми. Като гледах сега на скорония ден и исках да си, не знам, исках чупа монитора на моменти. Има някакви потресаващо, има скандални неща в този филм. И също времено той е елфа, технически този филм е безупречен. Той е урок по визия и по озвучаване и по монтаж на звукови ефекти, всичко, CGI, всичко в този как филм. Как ни пребаха с трейлера, някакво супер голямото очакване. Но в този филм има скандални неща в сценария, в героите, в диалога, персонажите са... Аз не мога повярвам, че това е сериозен филм за някои от персонажите. Особено... Ридли Скотт.
Не знам, човек, не знам. Много според мен, Ридли Скотт преди години са е метнал от моста и Тони Скотт в момента ги режисира тия филм. Не, той е за да се... Значи Ридли Скотт е, той е един тупан с неговите идеи и тук Денекен се продължава... Точно това ще я да кажа, да. Че той всъщност като концепция е много близък до Alien vs Predator. Да. То почти същата идея. Но... Но е не, просто така е. Древните астронавти, които ни посещават и разбира се намираме общите култури, беше идентично с Alien vs Predator. Тук звучи добре. Оня Болт Албайно, дето се самоуби в началото, какво беше? Джейсън Стейтън. Стига с този Джейсън. Опенинга на филма е много як, между другото. Да. Много як, защо го направи? Макар че е абсурдно предусловие, че се развиват при 3 милиарда години. Това е малко несериозно изглежда. Сега за 3 милиарда години те не са се променили. Не, кой каза, че са 3 милиарда години? Е, тогава се развиват действото. Това е преди живота на Земята. Не, значи ние виждаме... Живота на Земята е преди 5000 години. Не е нашата планета в началото. Не, никой не казва, че това е Земята. Ми... Това може да се е случило вчера и просто да е илюстрация на виж, как се случва разбирам, процес. Окей, само че никъде не го казват във филма директно, мисля, да, но е индикирано, че неговото ДНК е основоположник на целия живот на Земята и че то се откриви при нас. Да, окей, да файн, не е казал. Някъде четох информация за самия филм, как е Земята. Това е предвидено да е Земята и е предвидено да бъде Земята преди 3 милиарда години. Малко ми изглежда фарфеч това. Искаш да кажеш, че за 3 милиарда години една цивилизация трябва да претърпява... Копър, те са идентични, 3... малко абсурдно. Човек, ние за 200 години се променяме. Абе, аре малко suspension of disbelief. Виж преди 150 години как си изглеждали ето, хората. Ето това съм съгласен с вами. Това би било nitpicking, ако филма беше файн. Ако всичко друго беше наред. Но като почнеш да го редиш едно след друго... Аз не... На този филм, аз си спомням, като излезнах от киното, не исках да кажа нищо. Пребирах се, мълчах през цялото време, Весто ме пита, кажи. Няма какво да кажа, не знам, нещо да го... Дринката излезе от този филм като аутист и така и не се промени. Точно така, неща. После като го гледах, приятел ми е за гледане и на 3D си го пускам в къщи. Супер ми е част от идеите това, да ти какво 3D с тия two-dimensional character за какво? А ти се оглеждаш на 3D, за да има някаква триизмерност в образите. Точно. Ама до сега пуснахме много двоизмерни образи да минат между капките. Тук изведнъж... Ма не, те са двоизмерни двоизмерни. Влади като каза стига. Двойката за 3... Аз ще кажа съвсем друго нещо. Не е вярно. Огромния... В този филм няма за кой се хванеш. Огромния, напротив, огромна само грешка, брат. Само Дейвид. Огромния плюс на Прометей и според мен е един от, може би, в топ 4 на най-интригуващите и богати персонажи в цялата вселена и митология е Дейвид. Е топ 4. Дейвид е много як персонаж, много добре изигран, но не смятам, че... Билбо Бегинс и Ланс Хенриксън са преди Дейвид. Добре, Ланс може би е след... Може да е малко или на неговото ниво. Ма чак пък топ 4. Мисло пред него имаш. Не знам. Рипли ти е номер едно. Не, аз пак казвам, Дейвид е супер. Най-малко Дейвид е наравно с някой от най-добрите. Аз харесвам Дейвид, това беше наистина интересно нещо драматургично във филма. Може би Идрис Елба. Защото е хубав, нали? Знаеш ли кое ме подразни, себе и преди ме дразнеше? Грима на Гай Пиърс изглежда бутафорен. О, да, Бенджамин Бътън, ужасно. Той е разпознаваем образ. Да, бе, ма не вади, не ме е вади. Какво значи разпознаваем? И брат Питер разпознаваем, му виждаш лицето, Бенджамин Бътън не е дразнен. В един технически безразличен филм, мен това ми е. Не, бе, филма има огромни проблеми. Драматургични, като персонажи, дори като пейсинг, ако трябва да говорим. Но има и прекалено много плюсове. Има и качества. Аз даже със сигурност, естествено, като кино ми доставя по-голямо удоволствие и го гледам с повече внимание и интерес от Resurrection, а може би дори от тройката. Със сигурност ми е повече multiple viewing experience от тройка. За мен този филм е над четворката, но е със сигурност под тройката. За мен е над тройката, всъщност. Бих казал, тройката е много по-консистентен вътрешно филм от Прометей. В сценария има тъпоти, естествено, както казахме, тъпи герои. Последния половин час за мен е много, много неориентиран. На мен ужасно ме дразнат конкретни реплики и конкретни решения на герои, защото по презумпция това е филм, който се развива почти през 22 век. Имаме, това е края на 21, ако не се лъжа, беше сложен като дата. Имаме персонажи, които са учени, отиват на дълбоко там космосна мисия, за да се срещат с друга цивилизация. И през цялото време имаш реплики от сорта на: как така ще загърбиш 3 века дървинизъм? Ами загърбвам го, защото така съм избрала да вярвам. Това не е реплика, която мога да бъде казана от адекватен персонаж в такава среда. Разбираш ли, в такава среда, ако ти отидеш без някакво елементарно изградено критично мислене, ти си идиот. Друга реплика, която беше разменена между два от персонажите, беше... Значи един от персонажите изнъж решава, че понеже имаш breathable атмосфера в пирамидата, той си свали скафандъра, което за мен е... Не, абсурдно. Абсурдно е цялото, бе. Защото това, че мога да дишаш, означава, че няма бактерии вътре. И
той си сваля скафандъра и там пачата му казва Don't be an idiot! И той се обръща и казва Don't be a skeptic. Обиждат ме тия неща. Обижда ме момента, в който тя му казва, ти няма ме разбереш, защото аз съм човек, а ти си робот. Не е нужда да го казваш това. В смисъл, толкова е буквално, аз съм си толкова е абсурдно. Да си помисля откъде е това нещо. Не мога да си ги обясня тия неща. Да, така, вижте сега, преди да си разгърна мисълта, благодарение на този филм и на тези му недостатъци, абсолютно всичко това, което казваш, че има и още на трета степен сигурно, онест трейлерите се появяват и го разцепват, то не е с нитпикинг, го започват, обаче те, всъщност всичко, което споменават вътре е абсолютно адекватно. Да, да. И това с съмненията от тип, е, откриването на живота ти, нали, ресърча на живота ти, отиваш пътуваш от там и ледаунваш се и се депресираш след просто ден, в който нищо не си откривали, нищо не си разбрал. И за чакай малко. Да, и случайности такива. Не, бе, обаче според мен, ако се приложи същия строг стандарт към Прометей, към... Това не е строг стандарт, бе, човек. Не. На Прометей към първите четири филма ще виж, че там има много. Не, също не може да се намери. Значи, пак казвам, първите три са, аре, третия има проблеми, но са ужасно консистенти с вътрешната логика на герои и на всичко. Да, може във втория да имаш някакъв тъп военен, който примерно говори тъпоти, ма той е тъп военен, говори тъпоти. He's supposed to be like this. Тук имаш учен, който се вярва в Бог и се моли, когато трябва да се спасява. Не, това въобще не е такъв. Той, дето беше участвал в проекта за разкриване на човешкия геном. Не, аз не казвам, че нямаш. Франсис Колинс. Аз не казвам, че нямаш такива хора. Аз казвам как човек реагира в една кризисна ситуация. Да, да. Тя се моли пред огледалото. В смисъл, моят проблем е... Това е сам в трева. Да, това го няма в филма. Тя трябва да се моли и го грежат във филма. Както и да е. Но да не забравяме, че тя зачева непорочно. Не, на, той има на Коледа, смисъл... тематика има супер, имаше си Коледа. На Коледа зачева непорочно. Ридли Скотт е Jesus Freak. Не, това е окей. Този филм според мен Прометей и разглежда супер такива сложни, интересни идеи за човечеството, произхода на живота. От друга страна разглежда идеята за произхода на пришелеца, който е наш любим. Да, трябва... но попада в клопката на прекалената си амбиции и това да обхване много неща. И се взима ужасно на сериозно без покритие. Замисли се Съншайн, който споменахме. Според мен там имаш има пак подобни въпроси. Просто има и такива нелепи сценки, според мен, или за да угодят на хората, които вярват в Господ и креационизма. Или просто искат да съберат всички идеи, които вълнуват човечеството в едно. Бачи, трима от героите умряха, защото са малумни. Да. Еми, те малумни хора умират. Единият беше химик, другият беше геолог и картограф. Абсолютно олигофрен. И видяха Спейс Кобра и я погариха. Да. Това е малумно. Да. Беше малко леко продава отрязаната сцена. Ония зомби, тодето се появява на мостика и той отива при него. А, това е ония. И се обръща с гръб към него. Ей, това е ония. И онията през това време то се надига и го изяжда. Защото очевидно няма проблем. Ама това е като чука се на вратата и ти знаеш, че гледаш някакъв хорър филм и не отивай, малуме ли си? Еми, а кога във реалния живот, като чуеш да се тропа и няма да отидеш, защото някой може да се убие? Това бяха изгорили. Едно е да гледаш Скрим, където Уес Крейвън си прави ташак с жанра. Съгласен съм. Освен това, но ти си обичам да го гледам този филм. Ти си прав, че филма засяга интересни теми. Между другото, филма е много Лъвкрафт. Имаш много елементи от Лъвкрафт, имаш много елементи от Планета на безумието и други негови произведения. Той също връща обратно елемента на Space Horror до някаква степен. С цялата тая тентакъл порно сцена на края, която между другото не е лоша сцена и между другото там CGI изглежда страхотно. Супер ваджайна. Да, та има неща, които са великолепни. Прото чест бъстра или не ми... Надупчено от някаква алогичност има, това е голям проблем. Да. Спорно инженерите са супер. А This War I Choose to Believe е нещо, което трябва да се забранява със закон. Даже аз би го преследвал с по-тежки наказания, като твърда пристъпа. Тапанар. Това би го избрал. Но аз не вярвам в гравитацията. Ние би си май. Няма метни се от някакъв. Курс бил най-бе. Стига са неща с добре, актьора ли не? Не. Постоянната за Прометей. Има ли си какво още да нахраните Прометей? Не, само хубави неща за Прометей. Не бе, Прометей е повече качествено кино преживявам, отколкото некачествено за мен. Като съм способен да видя и другата страна. За мен е визуално е безупречен, драматургично. Между другото, интересно е, че той в началото трябва да бъде почти директен приквел на Alien. Той е имал фейсхъгъри, чест бъстър. Както сега ще бъде. Реално това, което сега излиза Alien Covenant е два, да, точно така. Но се намесва по някакъв начин Дейман Линдлов и им предлага една идея, която според мен не е лоша. Той казва, нека да го направим от същото ДНК, но да не е директен филм. За мен това е файн. Обаче имаш същите проблеми, които ги имаше в Lost. Аз смятам, че това не е случайно открит паралел между двата проекта, тъй като имаш твърде много заявки и твърде малко покритие на тия заявки в Lost. Това е основният проблем.
Да, аз съм гледал интервюто с него. Не. Знам, не, че не говори много за се оправдава там. За... Той готви на това интервю. Да, не е лошо. Между другото, за мистериите, които... Това е неговата философия, че нали, съществуват мистерии, които никога няма да намерят обяснение. И когато се приложат в филм, доста хора се стягат. Искат да им е сдъвкано и да им е сплюто. Аз съм съгласен с това нещо и казвам кур за всичко, че трябва да бъде обяснено. Да, аз съм съгласен с това. Както каза Дейвид Линч, все едно трябва да ти обясня, като в български филм да ти сдъвква. Аз съм съгласен с това. Не. И между другото, доскоро бях по-скоро апологет на Прометей. Казвах, да, това е филм с проблеми, но мен по-скоро ми харесва и мен доскоро по-скоро ми харесваше. Обаче напоследък нещо, но успявам да го скъпам много. Ми на мен все още си ми харесва, като си го гледам. Не знам каква оценка му дам, си си човека оценка. Ама ми е приятен и сега не знам, не искам да звуча аз сквернословно, но е така, в смисъл за мен първия филм е най-великия ever, спор няма. Двойката, който е също велика, са едно от две деца си ги обичаш, предпочитам двойката да си го гледам по-често от първия, защото ми е по-лек, да, по-екшен, че така първия ме натоварва. Прометей предпочитам да го гледам веднага след тия два филма. Тройката е супер, нали, Елиан, обаче по някакъв път ми тежи ми така и предпочитам с Прометей. По-така визуално ми... По-атрактивен е със сигурност. Да, точно това. Това е безспорно. Аз също бих сложил Прометей като по-гледаем от 3-4. От 4 със сигурност, да. Но от 3. 3 все пак е... Но това за идеята по-консистентен филм, по-добре работи спрямо идеята си. И всичките си елементи. Това е окей. Съгласен съм, няма да кажа нищо. Добре. Той малко тръгна си и класирано, преди да стигнем до това класиране. Нека да видим, мислиш ли да го обявиш? Да. Ми ние фанахме едни три ергени, популярни от българското интернет, нърд пространство, 4PlayBG. И ги помолихме да споделят с нас техните любими пришелци, тъй като те също са големи фенове на франчайза. И това, което ще видите за следващите минути е резултата. И то е много доста... еротично, много е така, няма да казвам слънчево, много е зеленичко, страхотно. Да, супер. Да, отговаря, пасва идеално на атмосферата. Колеги, е видео. Alrighty, намираме се в импровизирания Inglourious Kunst екстериор и си правим малка почивка от страстите в студиото, за да питаме три много подозрителни ксеноморфа какво мислят за Alien сагата. Първи от тях така стожера на 4Play. Те всъщност всичките са от 4PlayBG, но първи е стожера на 4PlayBG и това е Александър Бакал Снейка, самият той. Цветенца! Хубаво! Здравей, как си? Удобно ли ти е? В смисъл, добър климатик има. Добър климатик има, много е лек, между другото. Значи... Тази сграда ще падне, нали си говорите? Абе, и луна ще падне мен. Ще мога паднат една в друга. Да, в друга, да. Значи ние всъщност ще се задаваме един много кратък, бърз, лесен въпрос, а именно кой е любимият ти Alien от цялата сага и защо? Та въпрос е, кой ти е любимият Alien? Aliens vs Predator 2. Знаех си. Нали, аз ти казах. Бях сигурен, да, че ще скандализира, но не очаквах чак толкова да скандализираш. Много е дак. Смисъл, да разбираш, много е дак, защото не са имали пари за осветление. Много е добре. И освен всичко останало, има много дълбока сцена с блондинг. Има една много добра сцена, да, едно убийство, да, с блондинг. Да, много добра, да. Има една хубава сцена с една бременна. Да. Също добра. Да, много, много добър филм. Добре. А кой ти е втория любим? Втория любим ли? Аз, ако трябва да сме сериозни, ами... Аз не харесвам толкова... Аз харесвам всичките Alien филми. Не харесвам конкретно ксеноморфа, харесвам режисьорите, които са ги правили. Първият е най-Alien, така че него ще го сложа. В смисъл, Ридли Скотт тогава си направи хорора, приемам, че Alien е хорора, значи това трябва да е филма, защото той е клаустрофобичен. Той е това, което очаквам конкретно от цялата концепция. След това, естествено, Камерън си направи мащабният екшън, след това Финчър си направи мрачната драма, която също много харесвам. Дишков ми каза, че не е остаряла добре. Трябва да си го припомня наистина. Смисъл, аз съм с много добре изпълнил това нещо. Жоне си направи обичайната екстраваганца. Така че, аз ги харесвам всичките, реално погледнато. Първият е най-Alien. Няма да те питам за Прометей, нали? За Прометей аз... Не, аз нали ти казах, смисъл аз ги нареждам, да. 1, 3, 4, 2, шоуто на канала, минута е много, риск печели, риск губи, Прометей, смисъл горе, но това ми е класацията за... Скандал, да. Ние имаме много противоречиви мнения също за Прометей, някои са зад, други не толкова, ще виеме, ще им интересно. Ридли лошо изпарнел напоследък, сега извиняй. Ще... Добре, айде ще... Освен след Kingdom of Heaven,
кажи ми, кой филм на Ридли? Е, труден въпрос. Аз харесвам, смятам, че има доста неща, които са приемливи, но няма нищо голямо. Приемливи. След Kingdom of Heaven, директорската, който беше голям, да, няма смисъл. Няма спор. Тогава няма спор. И оттам насетне, аз нямам. Аз очаквам, че новия Alien ще бъде нещо от сорта на, не знам, скрин в космоса. Смисъл, сцената в барята, извиняй, беше скандал, бе, човек, си говорим повече, но да. Ще си говорим повече за Alien Covenant, най-вероятно, някой път, в следващи предания. Но да, имаш все пак някакви очаквания за Covenant. Не. Някакви Малички. Да, ясно с малки, за да нямам после големи разочарования. Да, защото за Prometheus беше със сей такива очаквания. Да, всички се опарихме там. И стана след шоуто на канала, да, в класацията. С нея, както винаги, незаменим просто. Благодаря ти за това гостуване. Страшен си и скандален за това Alien vs Predator 2. Ще го запомна, записано е, знае се, увековечено е. Да се знае, да. Сега след малко ще включим още импич, който също е скандален. Ще ви разберете кой е след буквално няколко секунди. Значи любов от втори поглед, Антон Дишков, Думеца, е бил в нашото студио вече. Ние не сме точно в нашото студио, но все пак малко, да, имаш някакъв експириенс. Ами думи сега, гледай, сега трябва да те питам, ти знаеш какво ще питам всъщност. Знаеш, въпросът е кой ти е любим Alien и защо? Много се мъчи да се подготвя за кратък отговор, но не мога, защото и аз също харесвам всичките 4 Alien, защото за мен са 4, това не се коментира. Но при положение, че имаме първия и втория, другите малко гълтат водица. Наистина, за мен първия може би е най... Айде, не е най-основополагащ, защото за първи път се запознах с Alien франчайз, втория, нормално. Бях тогава тинейджер, много се кефих на марините, въобще на камера, на цялата атмосфера. Малко комерс, нали, но много добре направено, пипнато и вече на по-така зряла възраст разбрах, че също първия Alien е доста по-класен от това, което ми е направило впечатление първия път. И може би го намирам за най-качествено от всички. Аз обещах на Снейка да не го питам за Прометей. Затова и тебе няма да те питам за Прометей. А, може да ме питаш за Прометей. Е, питам те, да. Прометей е един ужасно красив филм, снет брутално, но с толкова счупен сценарий и толкова скучен като цяло, че за мен се загуби целият Alien vibe в цялото нещо. В смисъл, беше много готино направен, но нищо общо със старите. Окей, това е била идеята, нали? Това си е прикол, това е заражането на елиените, но нямаше го момент. И накрая, когато се появи ксеноморфа, за мен беше просто чертат. И ти беше чао, тръгваме си. И като цяло на новите филми на Ридли Скотт не се кефа особено, така че... Да, бе, това и с нека го каза. Аз съм по средата някакси. В смисъл, Прометей със сигурност не е лош филм, сравнен с АВП-тата е космос нагоре, това не се коментира. Да. Но ще видим какво ще направим. Добре, да, все пак. Мислех да ви питам, а ще ви питам за Alien Covenant. Имаш ли очаквания, какви са и въобще? Ми, много съм притеснен, не искам втори Прометей. Трейлерите на мен отдъхват особено, но често казвам, ако наистина има брутали, има повече ксеноморфи, може да се получат нещата. Фен съм на Фасбендер, фен съм на останалите от екипа. Мацката, която всички я хранят, на мен ми се вписва идеално. Някакси ми напомня на старата Рипли, дори визуално чисто. Така че може да се получат неща. Еми, значи, гледай сега, обещаваш тук пред камерата, че ще се видим отново. Обещано, ако своите един. Да, обещано да коментираме Covenant, като излезе. Да, така че ще се видим отново в нашото странно студио, което е, както казахме, много с естествен климатик. Мерси много, ще минем сега към твоя трети колега от 4Play, който също е много скандален. Помахваме за чао сега. Чао! Третия 4Play ми е най на сърце, защото е голяма любов. Ние с него се знаем от много години и се знаем по много начини. И това е Макс Демич, а.к.а. Мрак. Макс, добре дошъл. Добре заварил. Вече знаеш каква е темата, защо си тук, твоите колеги, нали, вече си изложиш, сега е в момента и ти да си изложиш. Кой ти любим е Alien и защо? Това е много сложен въпрос. Mm-hmm. Като цяло много мисля какво е на да ми е любим Alien. Ама да видим. Хората, които ме познават, знаят моите милитаристична любов, ще очакват, че двойката е любима ми. И няма да се държи от истината. Но аз към много се колебавам между двойката и четворката аз. Което е странно, знам, че четворката повечето хора я хейтват. Ама стила на Жоне, как се съчетава всъщност там с ксеноморфите, е нещо, което също е уникално за мен. Аз ги много харесвам. Та, не мога да излъча един. Тоест ти си между 2 и 4. Между 2 и 4, но като цяло това, което си говорихме с нощ с теб. Да. Най-хубавото нещо на Alien е, че ако имаш само един Alien, дори той беше тройката, която повечето хора не я харесват, ще е прекрасен филм.
и нямаше да може да ти задаваме този въпрос, който е любимия Елиан, защото ще да има само един и той ще да е велик. Да, точно. Има четири, за да могат да правим съпоставки. Да, точно съпоставката е лошата шега и за всички, които следват след единицата, но да, Кемерън за мен е най-добре се справил, обаче аз разбирам до някъде афинитета на някои хора към четворката заради доста яката визия. И да, и Жене се пак. Да. Добре, е, аре сега, аз, понеже и тях не ги питах и тебе няма те питам за Прометей, колко го мразиш или мразиш ли го всъщност? Питаш ли ме? Е, питам те, смисъл, трябва. Прометей е визуално от най-късите филми, които съм гледал. За съжаление, лоша шега му изигра, това тогава беше стачката на сценариста на Холивуд всъщност и сценария нежно казвам куца, да. Всъщност е в нали, газа. Да. Много е зле, но иначе е много красив филма и аз садски съжалявам, че не се получи. Да, бе, ние и бяхме, смислен, освен красив. Всички бяхме с огромните очаквания, което разбира се ме препращи към финалния въпрос за Alien Covenant. Имаш ли някакви очаквания изобщо? Огромни, естествено. Mm-hmm. За всеки Alien, както и за Прометей, имах огромни очаквания. За всяко нещо свързано с ксеноморфа имам винаги необосновано високи очаквания. Mm-hmm. Надявам се да се покрият. Значи с Нейка и с Думи си говорихме, че ще дойдете отново, като излезе Covenant, което ще е съвсем скоро. Да, да много го хвалиме. Да много го хвалим. Mm-hmm. Искам да ви видя пак тук и да си говорим само хубави неща. Само хубави неща. Да, там нещо ни суфлират, сигурно ни изтича времето, не знам. Добре, аре, казваме ви чао, връщаме се в студиото, където междуто е доста по-топло, мамка му и прасе. И ще продължим дискусията, разбира се, с маничко. Тъй, сега много благодаря момчета, че се включиха с техните коментари и това кой ме най-любимия, кой поставят на еди кое си място. Разбира се, Димитър Дринов точно преди да обявим репортажа, той вече си ги подреди своите, така че няма да го питам. Кой къде го нарежда, но Влади, Бого и аз ще си кажем кой къде е топът и може сега да направиш една графика. Не, много условно, 10 за пришелец, 8 за пришелци, 6,5 за пришелеца 3 и 6,2 за четворката. Колко е? Колко? А Прометей? А Прометей? Прометей 6,3. 7? Да. 7. Интересно. Аз на първите два дам 10 от 10. На трети дам 7, на Alien Resurrection с много оговорки 6, между 5,5 и 6. На Прометей му давам 6, ама ми е много гузно, заслужава по-малко, но по Кифобаунта заслужава повече. По Кифобаунта заслужава повече. На Alien vs Predator и на 1 и 2 няма да казвам колко давам, защото ме е срам, но не е много. Що би минус скалата, пак е скала. Със сигурно славам първите два на първо място, повече ме кейфи и аз като Дримов да гледам повече втория, по-често. Той е моите джедай реално, да. А първия е моята империя. И реално тук много ни съвпадат мненията, защото наистина между първи и втория с всичките плюсове, които изтъкнахме и минималистичните минуси. Аз ще си сложа втория, като просто е така, заради това 11 от 10, но това е кифобалната. Иначе след това пришелеца. Три много време не го разбирах, ми беше такъв голям летдаун, го смятах след сравнение с първите два. И четворката много повече ме кефеше заради безумния си екшен и там някакви дреболийки, които ме кефеха тогава, преди да съм открил чекиите. Но сега мога да ще ги рейрейжна, т.е. преди време, ако някой ме беше питал, четворката слагах преди тройката, но сега всъщност тройката е преди 4. АВП изобщо няма е класиран. Прометей за мен не е на нивото, по което вие сте се обиждали от Resurrection. Аз така толкова летдаун, да. Единствено нали, след заявки и след това колко ме кефи някаква материя, единствено Godzilla на Едвард Сноудън. Дай да ми на друго, да ви на следващата тема, да ви на следващата тема. На Гарет Едвард не е изразни толкова много. Как ти да е, наистина. Първите два са бомба. Добре, добре. Те могат да съществуват и бе, т.е. нищо останало след да, това може да, fair enough, да не съществува. Agree. За финала нека да... какво очакваме от... Пришелеца Covenant. Covenant. Завет. Влади? Аз имам много големи очаквания. Оставил съм си малка, тясна така с... вулвен процеп, така, вратичка така, за разочарование. Това са някакви специални и очаквам нещо наистина качествено. Имам вяра и в Бат Ридли, проекта. Наистина съм се надървил. В ерекция съм. Това ми е най-очаквания филм за годината. Един от най-очакваните.
Моя процеп е вулвен също, но е по-антропоморфен, нали, смисъл, вертикален е. Това, което с Дримон сме си говорили няколко пъти по линия на трейлери, спрямо там Covenant и прочие, че първите особено първият трейлер на мен и прилетеше като е и абсолютно едно към едно повторение на Прометей сюжетно, само че с повече кръв. Сега обаче с история вече се видя, че може би ще се разгърне това нещо и ще се покаже много повече от света на инженерите, надано да има някакво разгръщане на митологията. И се надявам то на този път да е спазен по-удачно. Смятам, че при повече герои имаш по-голяма шанс за издънка по отношение на, нали, мотивация, поведение, диалог и прочее. Но може би си взели някакви там бележки от критиката спрямо Прометей и се надявам да е малко по-смислен филм, малко по-консистентен. Очакваните ми са умерени все пак. Дримов? Фестата. И аз се паза, аз очаквам Прометей с пришелци, без малумните дефекти на Прометей. Значи, ако се случи това нещо, ще съм супер, без This is what I choose to believe, без Alien! Да, надявам се да бъде яко. Значи, като гледах трейлера, е така реагирах. И надявам се да не е летдаун. Хайпното ми изглежда, много съм доволен и от каста, който са подбрали. Смятам, че и вайба, който създава, атмосферата, която създава този трейлер, доста ми напомня и за първия, и за втория филм. Някакви съмнителни актьори, или поне така да ги наречем, като някои смятат, че може би не са подходящи за участие в подобен филм, също изглеждат много добре. Така че също съм позитивно настроен. Надявам се да остана положително настроен, подобно на Чарли Шин след тест 3. Ще разберем, като се съберем за ревюа на филма. Може би ще се съберем. Може би. Ако не ме е тръщнал грипа, който толкова яко ми действа. Mm-hmm. Да. И така. Ми да, супер. Много кратко това предаване, бе. Да, между другото, опитахме се. Сега да... долу ще има коментари, че всичко е супер. Може ли 2 часа, моите? 2 часа и половина. Ние като Питър Джаксън, понеже съм на вълна World of the Rings. Да, да. Малко го поотпуснахме. Поне добре изглеждате и пришелци и такова, поне има. И мърче лежи. Да. Как ми стръпнахме. Сега е време за благодарности. Благодарим на... На Александра, ама ние специално от предаване ще няма значение, Елен. Това си го има от... Как си имат пришелец, така че благодарим на Александра, пак ще ги споменем и след ревюто на Завет. Благодарим на Булгаснет, на екипа, кънтовете, които ни съпортват и бдят над апаратурата. Ще видим какво ще записам, ще видим. Благодарим на гостите Димитър Дринов, Влади Апостолов, Благой Иванов за подчертания скрипт, който непрекъснато си подготвя. И това е, благодарим момчетата от 4Play и Къмшот. От 4Play, които се включиха с техните коментари към проектата. 4Play е онова, дето. Да, бе, той е бе, баш, той е, да. Jesus Christ. Надявам се наистина да не сте се отекчили. По наше осмотрение темата заслужава, тази сага заслужава толкова много време, тъй че може на части си огледате и да класирате кой половин час от тези 3 часа ви е харесал най-много половин час в сегмента. С оценка. С оценка, да. Share, comment, spread the word и бъдете с нас следващия път, когато ще намерим темичка. Mm-hmm. Да, завършваме с тази супер ваджайна. Yes. Виждане до следващия път. Чао!